на 1 февруари. Точно в 6 ви казваме добро утро. Денят започва с мен Христина Христова и с Румен Йовчев, Ева Кикерезова и Иво Бързаков. С доста нови неща започва седмицата и месеца. Какво остава в сила и какво отпада от днес като мерки срещу коронавируса? Това ще е темата акцент в предаването ни. Ще говорим и за това, защо зачестиха свлачищата в различни райони. Има ли виновни и какво може да се направи, така че да няма инциденти? Знаете, че такъв замок се размина на магистрала Струма. Какво още сме ви приготвили в днешното предаване, ще ви кажем след малко. Заедно с редактора Габриела Габрилова следим всичко, което ни пишете на нашата Facebook страница. След малко вижте анкетата ни днес, ще я коментираме по-късно в предаването. Сега акцентите в новините на Румена. Добро утро, Хриси, добро утро на нашите зрители. Ние също ще следим мерките, които се разхлабват от днес. Иначе няма как отново темата свързана с новозаразените, вакцинираните с коронавирус. 105 са вакцинирани за последното денонощие. Така общият им брой става 41125. Иначе 130 са новите случаи на заразени с коронавирус. Знаете, по традиция в понеделник цифрата не е много голяма. Държавен преврат в Миянма. Подробностите след малко. Все пак не всеки ден се случва държавен преврат някъде по света. И то на такова място. Да. Така че ще го проследим. Подробностите след малко в новините. Добре, Иво, какво в спорта? Малко заразените и излекуваните са като баскетболен резултат. 105 на 105, 130. И на мен така ми звучат вече. На добър матч. На добър матч. В спорта, разбира се, ще обърнем внимание на Лионел Меси, който за пореден път привлече вниманието в Каталуния. Този път с някои така информации в Ел Мундо Депортиво, но в матча срещу Атлетик Билбао Барселона спечели, а той отново бе с така бляскави моменти в този сблъсък. Добре, благодаря ти, малко по-късно и подробностите. Ева, как започва февруари? Февруари започва доста ветровито. Трябва да имаме предвид, че в Източна България и в планинските части на страната е много силен, добурен вятъра. Така че това е едно предупреждение, между другото, за домакинствата да се махнат от терасата, каквото има, да се прибере. Да, и дъждове в югоизточната част на страната ще има до около 30 литра на квадратен метър. Има и предупреждение. Повишение на нивата на реките, точно така и аз това исках само да вметна. Надявам се, че няма да станем свидетели отново на наводнение. Сме си взели поуките, но има наистина такова предупреждение, особено в Южна България. Така че ще следим и това в днешното предаване. Така започваме. Благодарим ви, че избрахте от нас да научите важното днес. Следват новините. Денят започва в понеделник. Как ще бъде укрепен скатът, където земна маса затвори пътя край Елисейна? И още, обезопасен ли е участъкът от магистрала Струма и има ли риск от нови свличания? Разхлабване на някои от противоепидемичните мерки и затягане на правилата за носене на маски. Какъв ще е ефектът? Прозрачност, безопасност и контрол. Какви са очакванията от плана за вакциниране? Гост – представителят на България в Европейската агенция по лекарствата, професор Илко Гетов. Какви са намеренията на ресторантьорския бранш и до кога могат да останат затворени? Ще направим обобщенията на темата по света у нас. Разбира се, акцент ще бъдат мерките срещу коронавируса. Знаете, от днес отново може да ходим на фитнес и да пазаруваме в мола, но нищо няма да бъде както преди. Мнозина чака това отваряне с нетърпение, но трябва да знаят, че има правила и те трябва да бъдат спазвани, за да няма бум на заразата от коронавирус. Ето няколко примера от няколко фитнес-зали, които усилено почистват и дезинфекцират за отварянето днес. Подготвени ли са? Ще работят ли с половина от капацитета си? Вижте. От началото на пандемията до сега фитнес-залите у нас бяха затваряни на два пъти за по два месеца. Оцеляваха както могат. Някои ползваха компенсации за това, че не работят, други работеха онлайн с клиентите, но твърдят, че това им е носило минимални доходи. Николай Костадинов е управител на фитнес-клуб в София. Преди време подал документи за помощи, но не бил одобрен. Трудно определено се живее без доходи, най-вече в днешни времена. Когато човек има и семейство, и разходи, както знаете, много хора имат и кредит, и задължения. Доста загуби претърпяхме, но в интерес на истината сега вече
дори и днес има доста по-голям интерес от това, което очаквахме. Други фитнес клубове въобще не са подавали документи за компенсации. Общото между всички е, че не се притесняват от противоепидемичните мерки и смятат, че ще се справят с тях. Надявам се да има повишаване на посещаемостта, но имаме и на ум това, че все пак пандемията удари много сектори финансово и това може би ще повлияе също на възможността на хората да посещават редовно фитнес залите, да ползват услугите на треньорите. Доста зали, които не са в молове или в фитнеси, останаха отворени през последните два месеца. Собствениците им твърдят, че по време на пандемията са имали доста по-малко клиенти от обичайното. Основната причина е, че хората се притесняваха, че хората работеха от вкъщи и също така тези специализираните карти за групови занимания бяха стопирани през тези два месеца, но от февруари очакваме раздвижване. От утре отварят кината, залите за танцово и музикално изкуство при използване на 30% от капацитета на помещенията и спазване на дистанция. Остават затворени обаче ресторантите. Днес по обяд от Асоциацията на заведенията и Сдружението на заведенията съобщиха, че се отказват от протестно отваряне, както направиха колегите им в Италия и Чехия. И напомниха, че всички, които отварят заведения въпреки забраната, носят лична наказателна отговорност. А сега и какво ще се случи днес с магазините в големите търговски центрове, така наречените молове, които също отварят врати от днес. Обявено е, че това ще се случи при засилени мерки за сигурността на посетителите. Вижте. Повечето магазини в моловете търговците се подготвяха за отваряне. Беше много тежко през тези два месеца, но ще направим всичко възможно, както клиентите, така и служителите, да се чувстваме сигурни. За да се избегне струпването на хора, в зависимост от площа на всеки магазин, ще се допускат определен брой клиенти. В този обект могат да влязат най-много 25 души. Ако вече над 25-6 души влезнат, касиерите ще помолят да се изчака отвън. Ще се контролира стриктно и за влизането на хора без маски, както и непълнолетни лица без придружител. Камерите следят целия мол и ако има лица, които не си я поставят правилно маската, съответно ние им обръщаме внимание да я сложат правилно, така че да покрива носа и устата. В един от големите търговски центрове в Пловдив има поставен и датчик за контролиран достъп, който не допуска клиенти с неправилно поставена маска или с висока температура. Внимание! Сложете си маска! За да се осигури физическа дистанция, на ескалатора посетителите трябва да застават през 4 стъпала, а в асансьорите не може да са повече от 3. Дезинфекцираме климатичната система и термокамерите. Системата работи с 100% свеж въздух и на такъв цикъл, който позволява въздуха вътре в мола да се сменя изцяло на всеки 10 минути. Ресторантите в моловете ще работят единствено с поръчки за вкъщи. Затова в зоните за хранене в момента няма маси и места за сядане. Отново сигнал за купон след 22 часа в хотелски комплекс в село Медово край Поморие. Миналата седмица в ресторанта на обекта празнуваха над 120 души, а полицейска проверка прекъсна партито. Тази сутрин туристите чакаха около час и половина на опашката пред кабинковия лифт в Банско. И охраните така следят за безопасността. Нали, има много строги мерки, особено сега, нали, който е без маска, се карат да има разстояние, да няма струпвания, по-малко хора пускат. Хората си слагат някакви предпазни бандани, маски, така че като цяло моите наблюдения са, че ги спазват. И все пак като цяло опашките са на открито. Така че не мисля, че е някакъв сериозен проблем това нещо. Хората са винаги с маски. Дават и инструкции за гостите. Не се събирайте много хора. Спазвайте дистанция. В Банско винаги имало опашка. Това, че нямаме втора кабинкова линия, отново показва, че вреди на курорта. А иначе всички спазват правилата. Няма начин. Не си ли сложи маската, не може да влезе в кабината. В закритите части на началната станция на лифта туристите се пропускат на малки групи и задължително с маски. Кабинките се дезинфекцират по 3 пъти всеки ден. Вътре се допускат само хора с маски и максимум до 8 души. От регионалната здравна инспекция също направиха проверка за безопасността на туристите и спазването на противоепидемичните мерки в ски зона Банско. Нарушения не бяха открити.
Видяхте как се спазват мерките на ски пистите в Банско, а сега отново към нарушенията в хотелски комплекс в село Медово край Поморие, отново нелегален купон. Миналата седмица, знаете, в ресторанта на обекта празнуваха над 120 души, а полицейска проверка прекъсна партито. Малко преди 23 часа с нощи е подаден сигнал, че от хотелският комплекс се чува силна музика и викове на много хора. Установяваме, че в двора на хотела се извива хоро под съпровода на музикални инструменти. Според клиентите на хотелският комплекс, които успяхме да намерим, в обекта няма купон. Не, няма нищо. Какво има? Нищо не. А купон има ли тук, да ни кажете? Не. Никакъв. Защото чуваме музика. По къщичките си, кой се е извикал, това се. Около 23.30 часа на място пристига полиция. 10 минути преди това обаче гостите и персоналът вече са предупредени, че органите на реда пътуват и настава тишина. Полицаите правят оглед на комплекса, проверяват и ресторанта. Не са констатирани нарушения. При идването на полицейските служители всички вече са се прибрали по стаите. Според собственика на комплекса, който бе лаконичен, след вечерята механата е била затворена. Казвате, че няма жива музика в комплекс. Няма жива музика. Как ще има жива музика? Колко човека позволявате да има в едно бунгало? Айде. Може? От полицията обясниха, че превантивно правят проверки малко след 22 часа, за да напомнят за изискванията. Този път нарушение не е установено. За забраненото парти от миналата седмица обаче собственикът вече е глобен. Продължава разчистването на свлачището в Искърското дефиле. Пътят беше затворен от срутили се над 2000 кубика скална маса. Малко по-късно ще бъдем наживо там, за да разберем каква е ситуацията днес. По този начин алпинистите почистват нестабилните късове от скалата, срутила се на пътя край Елисейна. Преди да бъде разчистен участъка, трябва над него да е сигурно, че е останала само здравата част от ската. Друга група оглежда 100 метра от ската точно преди срутището. В началото се оказва, че има голяма пукнатина, която е сигурен знак, че там също може да има срутване. Продължението, посока към срутилата се вече част от ската, също се оказва нестабилна, установяват алпинистите. След приключване на огледа обаче ще стане ясно как да се укрепи целият участък. Може да се извършват тези дейности декември, януари, февруари, когато са преовлажнени, отново казвам, скалните масиви. Срутище и свлачище се укрепват трайно, дългосрочно, в летните, есенните месеци. Сега свършва само палиативни аварийни мероприятия. Предстои да се направи проект за цялостно укрепване на километър и половина от ската край Елисейна. Обилните валежи, последвали от резки застудявания, се оказват едни от основните проблеми през тази зима. Само за януари 2021 имаме над 50 ново регистрирани, ново образували се свлачища и срутища в страната. Какви са причините? Експертите, инженер-геолозите по-добре биха обяснили. Над 2200 са активните свлачища и срутища у нас. По 100 от тях в момента се работи превантивно, за да се укрепят. Разчистват падналата скална маса и на магистрала Струма. Движението временно е двупосочно в платното за София. Работи се за възможно най-бързото възстановяване на нормалния трафик. Инцидентът се размина без жертви и пострада само един лек автомобил. Но важните въпроси ще зададем и малко по-късно. С представител на АПИ ще говорим по тази тема, така че останете с нас, за да чуете важните отговори. Утрано сутринта алпинисти, геолози и експерти работят за разчистването на пътното платно по автомагистрала Струма. След анализа на ситуацията се взе решение да започне обрушване в високата част на ската, тъй като имаше риск от свличания, които да преминат и през другото платно. Затова се наложи и участъка да бъде затворен в двете платна за около 2 часа. До свличането се е стигнало, след като голям къс скална маса се е откъснал. Той е бил задържан за кратко от мрежата, но след това се е свлякал. Дясното платно е затворено, докато завършиме обрушването и укрепващите мероприятия за безопасно движение по ляво платно. Продължава укрепването на скалата, следва поставянето и на нова мрежа на засегнатия участък. В района на няколко места са се активизирали срутишни процеси. Технологията на изграждане в
през 2006 година, 2007 година е била такава, че е използвано много разгърмяване на масивите, което е довело и до тяхната неустойчивост. От пътната агенция заявиха, че от началото на годината е било възложено укрепване на рисковите участъци с нови метални мрежи. Пожар изпепели къща в септемврийското село Карабунар. Само бързата намеса на съседите спасили 70-годишния собственик на къщата, който е неподвижен и налегло. Изгорялата къща е давала подслон и на многодетна майка. Вече стартира дарителска кампания, която трябва да помогне на семейството да изгради къщата си отново. Огънят пламва малко преди 20 часа с нощи. В къщата е само 70-годишният Иван. Бързата намеса на кмета на Карабунар и съседи спасяват живота на възрастния мъж. Когато пристига, кметът вижда, че огънят е обхванал покрива на къщата. Първото, което исках да установя, дали има живи хора въобще в къщата. И затова се наложи да вляза в тази част, където е възможно. Там открих Бай Иван, който спеше завит през глава, даже не знаеше, че другата част на къщата гори. И ако не бяха ми подали сигнала и към мен и да мога да вляза, със сигурност щеше да се задуши от дима. Има влачи вънка, там е излече. Иначе щех да умър тук. Тежко е много. Това ли трябваше да ме постигне, но дойдех, какво да направя. От 15 години Асия и 6 деца живеят при възрастния мъж и се грижат за него. Сега остават на улицата. Изгоря ли спални, който купих втора потреба на децата, дрехите, документи, лични карти. Почти всичко изгоря. Имах бая багаж вътре. Всичко изгоря. Дивани, спални, всичко отиде. Съседи и приятели са започнали дарителска кампания в помощ на пострадалите. Освен пари, Асия и децата и се нуждаят и от дрехи, обувки и мебели. Причина за пожара е късо съединение в старата електрическа инсталация. През изминалите седмици един търговец на видеоигри, едно приложение за търговия с акции и Wall Street намериха място сред водещите новини, при това не само в специализираните икономически издания. Заговори се за бунта на малките срещу големите, за отмъщение срещу Wall Street, за поколечески бунт. Вижте. През април миналата година GameStop, най-големият търговец на видеоигри на дребно в Съединените щати, обяви тежки загуби заради COVID-19 и планове за сериозно свиване на дейността си. Това накара хедж-фондовете от Wall Street да заложат къси позиции спрямо компанията. Това значи продажба на актив, който не се притежава на ниска цена с идеята, че той ще може да бъде купен по-късно, но още по-ниска. Тук обаче се намесват дребните търговци с помощта на социалната платформа Reddit и по-конкретно на форума Wall Street Bets, те започват да купуват акции на GameStop, като използват едноименното приложение на компанията Robinhood, съосновател на която е българинът Влад Тенев. То дава възможност за търговия на борсата без комисионни. И ако през април 2020 акциите на GameStop са стрували 3 долара, през изминалата седмица на моменти стоеността им надвишаваше 350, като само за ден цената се качи с над 300%. Така много дребни търговци успяха да натрупат значителни суми по сметките си, докато хедж-фондовете загубиха милиарди. Ние живеем в свободен свят. Търгуваме на свободен пазар, където можем да решаваме какво да се случва с парите ни. Ако искам да рискувам потенциално да спечеля повече пари, защото знам какво става и искам да се ползвам от дадена възможност. Нека го направя. Всички платформи и приложения съществуват от години. Сега обаче те се обединиха около конкретна компания и сериозно разгневиха Wall Street. Реакцията не закъсня. Ден след най-големия скок на акциите на GameStop от Robinhood спряха възможността за купуване на акции, но не и продажба. Това означава, че стойността им може да върви само надолу, а това играе в полза на хедж-фондовете. Така приложението си навлече гнева на всички потребители, инвеститори и политици. В серия Туитове Тенев се опита да обясни, че решението е взето не за да облагодетелства някой от пазарните играчи, а за да се съобрази с определени финансови и регулаторни изисквания. Тези изисквания съществуват за да предпазват инвеститори и пазари и ние ги приемаме отговорно да се съобразяваме с тях, включително и с мярката предприета днес.
феномен, лудост, нищо, което се е случвало и преди. Битка между поколенията, малка част от определенията за това, което медиите нарекоха борсова война. Случилото се с GameStop обаче повдига множество въпроси за регулацията на пазара, за възможността за пряка намеса в борсовата търговия и за инструментите, с които това може да се постигне. Според мнозина, това е само началото. Вече е известно, че представител на Robinhood е поканен за изслушване в Конгреса. Беатрис Петрова е най-четящото дете на Русе. За една година тя е прочела 289 книги. Освен това, петокласничката от гимназията за европейски езици е и най-младата поетеса в града. Наскоро излезе от печат първата и стихосбирка – Мечта. Тя е само на 11, а първите си стъпки в поезията прави, когато е на 8 години. До сега е написала над 100 стихотворения, в които са вплетени творческо любопитство, богато въображение и много чувствителност. Фина и нежна като натура, Беатрис притежава истински талант да докосва душите. Впечатляват я както сериозни теми, като коронавируса, така и по-дребните неща, като долетелите през прозореца пера и мръзнещите гълъби в снега. Много обичам да римувам думите. Имам и стихотворение за пандемията, в него се засяга това, което се говори по новините, за колко заболели има и колко опасен този вирус и че хората трябва да се пазват противоепидемичните мерки. В книгата и Мечта са събрани 24 стихотворения, в които всеки може да намери себе си. А когато ги прочетеш, задължително се усмихваш. Това е книгата с моите стихотворения. В нея са рисували моите съученици. Любимото ми стихотворение е за Левски. Учат ме, че си герой. Млад загинал за народа свой. Черен гарва на беселото ти крачил, а поробен българ на плачил. След това идеите ти смели, като знаме появе развели. Запътна се твоята мечта, България стана република една. Но много преди да се посвети на поезията, Беатрис открива безценното приятелство с книгите. Казва, че те я пренасят в друг свят, от който не може да се откъсне. А любимото й място в Руса е регионалната библиотека Любен Каравелов. Започнах да сричам в четвърта група. Посещавам библиотеката от 3 години. Любими са ми приказките, както и фентазите, например Пърси Джаксън и Боговете на Олимп. Имам любими автори, например като Шарл Перо, като Ханс Кристиан Андерсен, Ла Фонтен и много други. Много харесвам немски език, чета и немска литература. Интересни са ми финалите, как накрая доброто побеждава злото. Научавам повече думи и изрази, по този начин речника ми става по-богат и мога да се изразявам свободно. И макар, че вижда себе си като бъдещ лекар, Беатрис е сигурна, че любовта и към словото ще остане завинаги. Мечта да стана хирург, да мога да помагам на хората, когато изпаднат в трудни моменти или имат здравословни проблеми. Заради прочетените 289 книги през годината, ученичката от гимназията по европейски езици беше наградена на специална церемония в регионалната библиотека и остави отпечатък от ръката си в алеята на най-четящите русенски деца. Одобрявате ли разхлабването на някои мерки от днес, мерки свързани с COVID-19? Това ви питаме на нашата Facebook страница. Има време да гласувате. След малко ще направим и обобщение. Така че останете с нас и след рекламата. Деня започва БНТ, това е нашата Facebook страница. Както и преди малко ви казах, днес нашата анкета, която събира вашите отговори, е одобрявате или не разхлабването на някои мерки срещу COVID-19. Може да гласувате с да и с не. Най-ранобудните ни зрители вече са го направили. До момента 34 гласа са за да и 12... 34 човека са го видели. Не. Значи, виж сега, с палец, Иво, да ти обяснявам. Не, 16 на 2. Е, да. Виж сега. Добре, нека да видим 34 отново. 34 достигнати души. Така, дай да видим сега отново. Избирайте си битките, бе, хора. За какво се карате? Не се караме, просто да го уточним. Дайте, колеги, да видим гласуването до момента. Хайде. Така, ето, 16 на 2. Добре, това е гласуването. Така. Така че малко по-късно с останалите гости в студиото ще коментираме именно тази тема, защото тя е важна. Знаете, извън
Отхлабването на мерките останаха ресторантите. Дебатите продължават за това трябваше или не. Между другото, те днес отказаха от своето протестно отваряне. Дали е крачка назад и какво очакват и в какво всъщност са получили като обещание малко по-късно в нашето предаване. А сега да погледнем вече и към сюжетите, които ви направиха впечатление и които коментирахте в изминалите дни. Това е Варна. Да, това е Варна. Галин Николов на плаж през януари озаглави той своята снимка. Не знам какви бяха така градусите през почивните дни на Варна. Във Варна обаче очевидно са били подходящи, поне за разходка най-малкото. Сега виждаме и някакво обяснение. На този човек, който се е къпал в морето, са били високи градусите. Да. И на водата, да. Целият център е синя зона, пише. Чакате, хората, вижте къде са паркирали. Движение. Моля? Тези коли не са ли движение? И аз имам такива съмнения. Светят фаровете. Виждаме коментара на Милен Свободников. Целият център е синя зона. Не виждам защо да не го направят и там. Даже по-лесно. Само една бариера на входа им трябва с таксичка 5 лева. Очевидно става дума за хора, които са паркирали. Поне и така аз според мен, както и Ева казва, само една кола на практика е паркирала, защото на другите са им пуснати фаровете. Отдолу обаче пише, това е до нас. Може ли да спрете коментарите? Това е до нас, големи глупаци шофьори има, не могат да взема баира и тези след тях ги е страх да карат, да не се свлекат отгоре и ми се образува опашка. Ама какъв баир? То тук дори не е заледен, много странно. Изкачване. Да. Не, тук веднага след има един ляв завой и действително има изкачване нагоре. Но действително много странно. Не, но въпросът е, че нито е заледено, нито има някакво. Този с първата кола, като че ли има отворен прозорец. Вероятно е вътре. Аз поне не виждам да има човек ден, но... Със сигурност се е образувала голяма колона от автомобили. Да, добре. И никой не смее да предприеме изпреварване. Въпросителните очевидно са ни повече. Тук само можем да предполагаме. Продължаваме напред. Това е от Мексико. Аз съм избрала тази публикация заради красивото небе и това явление в облаците. Най-вероятно се получава от някакви въздушни течения. Просто е красива... Интересна е публикацията. Сякаш това като заскрежено такова. Ами това е облачност. Да, облаци, но стои точно като някакъв ефект. Заскрежено в Мексико. Да. Много интересно ще дойде. Да, да, нека да продължим нататък. Не знам дали ще стигнем до едно видео, което... Снежно, нежно. Игра с думи и много интересна. Напоследък имаше много такива романтични публикации и снимки. Очевидно това, което искахме обаче да покажем, изчезнало. Няма значение. Това от групата София на живо. От преди два дни е снимката на Благовест Цветанов. Няма тук и четиримата сме шофьори, без коментар. Това е снимка от столичния квартал Кръстова Вада. Държа да подчертая, че Благовест Цветанов е акцентирал на престижния столичен квартал. Все знаем, че да. Кръстова Вада е един от, така, от южните квартали, един от доста желаните. Съвсем нов. Да. Знаем, че там от години има проблем с инфраструктурата. Ама, Рубен, то доскоро нямаше квартал там. Но... Така или иначе, след като започва да се строи... Не, че е нормално. Не го... След като вече има жилищни постройки и живеят хора там, това не е нормално в една улица така да влезеш и да ти пропадне джипа. А виж, отзад има въже, всъщност, което е дърпа нещо. По-скоро го вадят, защото той няма излизане при това положение на самостоятелен ход. Ами това не е нормално. Ами хора, това просто не е нормално. Просто не е нормално. От групата Забелязано в Пловдив, публикация на Вили Маринова, пак от уикенда. Хора, ако сте решили да тръгнете към хижа Здравец, въоръжете се с търпение или сменете маршрута. Идентично на това, което видяхме във Варна преди малко, с опашката там на излизане от Централната алея. Тук имаме едно струпване на автомобили, които се качват към хижа Здравец. Това е еквивалента на Витоша в Пловдив. Разбира се, не е така разработен като курорт, като Витоша. И доста пловдивчани през уикенда избират да се качат горе, да покарат ски, да се повозят с шини. Надморската височина е 1205 метра, така че е едно предпочитано място от хората, които обичат зимните спортове. И близо до града, което очевидно да, да. Много... 20-25 км буквално. Но пак държа да подчертая, че не е така разработена примерно, както Витоша за софиянци, да.
Въпреки че знаем, че и Витоша се очаква още много да бъде и да даде на столичани, в момента се работи върху това. Да има по-голям достъп до планината. Не е това. Не знам какво се появи, честно казвам. В момента всички гледаме странно и не знаем какво трябва да коментираме, но очевидно пак на тази публикация е нещо друго вече. Хората са събрали Букук. Мисля, че беше Букук това. Не знам. Ако не е Букук, ще се извина. Така, забелязано в Пловдив, отново една публикация, която на мен ми направи впечатление. Тук виждаме вместо Снежен човек един от върховните богове в Египет, Амон Ра. Много така добро... Това е готино. Добро произведение. Публикацията на Виолета Вивиан. Амон Ра е едно от върховните божества в Египет. Но наистина държа да подчертая, много добра изработка. Виждате, че отстрани почти няма сняг в Пловдив. Но по някакъв начин се е успяло да се съхрани. Предполагам, че вече се е разтопило. Гледам, че от кога беше, при няколко часа, с оглед на температурите, които бяха в Пловдив. Да, и това си беше изкуствено. Тази сутрин се изненадваме от социалните мрежи, които показвам. Радвам се, че те изненадвам. Сега това е във връзка с отварянето на моловете, не е в България. Това е един китайски сайт на руски език, който вчера ми попадна. Специално смисъл го пазих за откриването на моловете от миналата седмица. 3D изработка. Вижте, много истинско. Да, да, да се насладите. Много истинско, да. Браво. Страхотно е. Ами, който го може да си го може. Ако го пуснете с музика, да... Да, ние го чухме. Но това е любимо. Това наистина е много добро. Като чупи стъклото и излиза... Да, много ефектно. Много силно ефектно се надяваме направено. Извън шегата, че днес няма да има чак толкова много хора, които да са нетърпеливи да влязат в търговските центрове, спазвайки поне мерките за сигурност най-малкото вътре. И да няма чак такава навалица. Може би охраната ще бъде нещо като този лъв на входа, нали? Няма да се позволява. Предупреждението е такова. А с метрото ще идват хората. А с метрото по най-добрия начин. Само не и на станция Хаджи Димитър. Знам, че продължава там да бъде затворено. Добре. Нека сега с отново нещо, което напоследък доста често коментираме в нашия ефир. В Забелязано в Благоевград Борис Джоле публикува ето тези снимки. Безспорно, пише той, приятели, хубаво да ни е чист града, хем за нас приятно, хем не се излагаме при гостите и така нататък. За последните 2 години, обобщава той, неведнъж са правени акции, близо 70 в града. И ето, виждаме, че снимките сега не са актуални, но все едно, така или иначе, скоро отново ще се затопли и ще трябва да се почистят. Сега тази от... Може би прави някакъв паралел, поне така ми се струва, защото тук виждаме дърветата в и хората как са облечени, но другата снимка е от, може би, малко по-актуално, не знам, не съм убедена в публикацията. Истински Dream Team. Да, с едно пожелание, че скоро ще видим в какво състояние отново е природа. Това трябва да бъде на обща инициатива на всички граждани, просто като видят Букук на улицата, да се наведат, дори с хартийка или да го вземат, да го изхвърлят. Аз специално го правя. И мъжът ми се кара и ходи по мене с едни ми капа на ръцете дезинфектанти, защото съм събирала бокутите по улицата. Ми дразнат ме. То за мен е дали на улицата или не, това си е моя град и искам да ми е чисто. Същото дали вкъщи ще ми е чисто или в квартала ми, искам да ми е чисто. Станислава Янева, ето тази снимка, която сигурна съм, че сме виждали на, за съжаление, пак казвам, на малко места. Доста сгради в България, да. Да, очевидно, собствениците не могат да се разберат. Понякога не могат и да бъдат намерени, но очевидно тук жилището се обитава. Понякога нямат и финансовите възможности. Може да нямат финансовата възможност, разбира се, а може и да са други причините, но... Понякога и над. Да. Да, да, да. Причините наистина могат да бъдат много. Една жена пише там нещо по темата. В коментарите. Нещо как... много типично виждаме в момента. Да, изключително. Отново... Добре, че някой поне си е направил труда да го отбележи тази дупка, за да не се случат инциденти, но... Малко прилича на шахта. Шахта или... Да. Шахта. Поне било някога, не знам. Доста внушително обаче. Тук, се попа... Тук при пропадане всеки автомобил ще...
Снимката е на Иван Андреев. Това е най-малкото, с което ще се отървеш. Не пише откъде е, но така или иначе сигурно хората там си я знаят. Но за тези, които не я знаят, наистина поне има някаква сигнализация, която не се знае доколко ще остане. Да не говорим, че тук може да пропадне и човек, така поне като гледам диаметъра на дупката. За деца въобще не искам дори да си помислям, ако играят наблизо. Защото обикновено такива неща ги привличат като магнит. Ох, това от Турция. Не, че при земетресение се случва и количката просто тръгва. Ай, при земетресение да се усмихнем с сюжет, добре. Да, исках да кажа, че не, че е нещо някакъв повод, нали, за усмивки, но е забавно клипче. Да имаше подходящо музикално оформление, като че... Да. Преди няколко месеца, ако не се лъжи, гледахме една такава стена от хладилници на един тротуар. Може да се случи нещо подобно. Да тръгнат всичките хладилници към плотното. Тази информация не е от днес или вчера, но пък е нещо интересно, което направи Тервел и неговия брат Кобрат. Веднага след двубоя, който Тервел спечели в Танзания. 16-та победа за него. Няма загуба все още на професионалния боксов ринг. Справя се отлично, но дариха боксови пособия в една доста така бедна провинция в Танзания, което може само да ги поздравим. Има още няколко снимки, които може да видим. На практика те ги публикуваха. Нямат много добри така пособия там в Танзания, което е логично на фона на това, че в една такава страна се взимат между 3, 4, 5 долара сигурно на ден печелят хората. Така че е нормално да имат затруднения от това естество с екипировка, с боксови чували, с боксови ръкавици. Една доста благородна инициатива от страна на братя Пулеви. Те се срещнаха с министъра на спорта, нали така, и обещаха, че ще развиват бокса там. Ако не се лъжат, да. Но се надяваме, че по подобен начин ще погледнат и към... В България също има такива места. Да не се залъгваме, че има всички боксови зали са добре екипирани, както тази, например, на братя Пулеви, но да се надяваме, че скоро ще бъдат и на тях ще се погледне с такова око. Но със сигурност децата са най-радостни от това, защото им се помага. Да, видяхме големи контрасти в Танзания, между другото, защото насред беднотията в гетата, буквално, пък е другата част с лукса. Този боксов матч беше голяма реклама за Танзания. Така, скоро време не бяхме чували нищо за Танзания и благодарение именно на този матч. И благодарение на туризма, оказва се, покрай COVID. Да. Все повече хора научиха за Танзания. Забелязваш, че там като че ли COVID няма. Като да, забранено е, разбрахме да се говори изобщо за COVID, закон да не се чува думата коронавирус. И там си се ходи и без PCR, и без ваксини, наистина няма нито един болен. Малко като испанския грип, както веднъж вече коментирахме по време на Първата световна война. Той се нарича испански, само защото само в Испания са смели да говорят за него. Ето го новия тренировачен партньор на Ивето Алва за Олимпиадата в Токио. Надяваме се да я подготви добре, в крайна сметка. Това е иначе съпруга и Симона Колио. Не знам дали ще може да видим как реално се подготвя с това кученце от нейното стори, дали ще може да се отвори. Ами нищо, все пак тези кадри са доста хубави, доста красиви. Ивето Алва в перфектна форма, само че остават още няколко месеца до Олимпиадата. Надяваме се тогава вече да е в върховата си форма, в пика, както беше през 2020. Ивет, просто е разкошно. И ти носи на хубаво чувство. Ами нека с Ивет Лалова да свършим обзора на днешните социални мрежи. Сега, след секунди, продължаваме с спортните новини. Добро утро на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Напълно нормално, знаете, една от темите, акцента в предаването в последните седмици и месеци и днес ще бъдат и ваксините, които продължават да пристигат в нашата страна. Нови дози от ваксината срещу COVID-19 на Pfizer BioNTech ще дойдат у нас 17550 дози. Сега включваме Татяна Йорданова с още информация. Добро утро, Татяна.
Добро утро, Христи. Намираме се в логистичния център, където очакваме да пристигнат тези 17 750 дози ваксини. От тук те ще бъдат разпределени до точките в страната, където могат да се съхраняват. Тези дози ще стигнат за 8875 души. Знаете, през изминалите седмици голямата тема беше около ваксините на Pfizer и BioNTech. Беше дали те ще влязат в график, дали доставките ще влязат в график. Заради настройка на поточните линии производството беше намалено с 8%, но преди няколко дни медии в Белгия съобщиха, че в завода, в който се произвеждат ваксините, ще се възстанови работата на пълни обороти, на пълна мощност. Така до края на годината у нас трябва да са пристигнали близо 3 милиона и 900 хиляди дози от тази ваксина на Pfizer и BioNTech. А иначе по повод другите ваксини, професор Мутафчийски пред БНР заяви, че на 7 февруари очакваме 48 хиляди дози от AstraZeneca, на 14 февруари 75 хиляди, до края на месеца 139 хиляди. Късно с нощи пък, както чухте и от новините, председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен написа в Туитър, че Европейския съюз е успял да договори 9 милиона дози от ваксината на AstraZeneca. Освен това, компанията се е ангажирала да започне доставките с седмица по-рано и да увеличи производството си на пълен капацитет. Но ако трябва да обобщим, общо от всички ваксини до края на годината очакваме да имаме 18 милиона дози. Това е от тук за сега. Очакваме все още ваксините, а малко по-късно тук брифинг ще даде и директора на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов, така че очаквайте да се включим отново. Благодаря ти, Татяна. За след 8.30 е предвиден този брифинг, а преди това мой гост ще бъде професор Илко Гетов, представител на България в Европейската агенция по лекарствата. Така че от него очакваме да разберем всичко важно, що се отнася до доставки, до ефект на ваксините, които имаме в момента и кои очакваме, разбира се, да бъдат и легализирани и на нашия пазар. Отново ви напомням, че и с мерките, свързани с коронавируса, е днешният ни въпрос в Facebook страницата ни. Отговорете на анкетата ни, одобряват ли разхлабването на мерките от днес. Виждате как може да гласувате с да и с не. Вече има и коментари, четем всичко с Габриела Гаврилова, нашия редактор. Има и въпроси, които след това ще зададем и на гостите в студиото ни. Анелия Танасова, одобрявам, разбира се, важно е каква е заболеваемостта в България, не в другите държави. Ако има строг контрол по границите, мисля, че можем да живеем нормално. Ани Монева пише, да се отваря всичко без терор над хората, маскиран под грижа, маски, дистанция, партията, да се смееш и да се забавляваш, стана престъпление. Кой го е страх да се заключи в къщи и си сложи скафандър и така нататък? Да, има и такива мнения, разбира се, който както може да се паси, в крайна сметка това е вече и въпрос на лична отговорност. Само, че когато говорим за пандемия, трябва да мислим малко повече и за обществото. Диан Динев, одобрявам, Ивайло Боянов, някой да ми даде логично обяснение, каква е причината да затворят фитнесите и да ги третират наравно с ресторантите. Във фитнесите ходят само здрави хора, а не всякакви хора. Правим уточнението, че фитнесите от днес ще работят, разбира се, при спазването на епидемичните мерки, дистанция, малко хора в фитнесите и прочие. Ресторантите остават затворени. Защо? От Сдружението на заведенията в България ще попитаме защо се отказаха от протестното отваряне днес. Теодора Спарухова. Аз мисля, че не трябва да бързаме. Европа затваря, ние пак наопаки. При нов локдаун не знам как ще се оправят хората. Галя Младенова. Да прочетем и нейното мнение. Няма ли да премахнат коридорите за пазаруване в хранителните магазини? Впрочем, все по-често се задава този въпрос, имайки предвид и че днес се отварят и моловете. Знаете за тези зелени коридори. И продължавате да пишете и да задавате вашите въпроси. Малко по-късно с гостите в студиото ще коментираме именно това, така че имате време, включете се в анкетата ни. Сега обаче, след малко ще се върнем на тази тема, що се отнася до отварянето на фитнесите и моловете. Преди това обаче нещо различно. Сътрудничество между румънски, български и земеделски производители предложи в първото си интервю за българската телевизия новоизбрания кмет на Гюргево Адриан Ангелеско. Той сподели инициативата си за засилване на контактите между двата съседни града след падането на ограничителните мерки. Вижте.
Новоизбраният кмет на румънския град Гюргево Адриан Ангелеско е бивш пилот от гражданската авиация. Той стъпи в длъжност през октомври. Сред големите предизвикателства, с които му се налага да се справя в първите месеци на своя мандат, е борбата с пандемията. Казва, че ситуацията в Гюргево с разпространението на заразата от COVID-19 се нормализира и поетапно се отварят различни бизнеси. Разговорът ни става възможен благодарение на съдействието на директора на Асоциация Еврорегион Данубиус Лили Ганчева. При нас коефициента на инфектиране е 1,11. Тъй като спадна много процента, ние решихме да отворим ресторантите, заведенията, спортните площадки, залите за фитнес. Но за да достигнем до пълно възстановяване, трябва и сме длъжни, ако успеем за 15 дни да поддържаме това плато на заболеваемост в цифрови показатели. За да се засили търговията между двата града след края на пандемията, кметът предложи да предостави павилиони на български производители по време на фермерския пазар, който се провежда в Гюргево. Иска ми се да си партнираме, за да можем всеки уикенд да предлагаме продукция от български производители. Бих желал 20% от наличните щандове да бъдат заети от ваши земеделци. Идеята за размяна на места за търговци може да се осъществи след премахването на ограниченията, каза за БНТ управителят на Дружеството Общински пазари в Русе Кунчо Кунчев. Той смята, че една подобна стъпка ще е изгодна за двете страни. Тази идея ще доведе до едно разнообразие по русенските пазари, до едни по-добри цени вероятно. Стига мерките противоепидемичните да намалеят и да може да стане възможно пътуването между двете страни свободно и да е изгодно, бихме направили така, че всички желаящи румънски производители ще им осигурим места по русенските пазари и търговски маси, където ще могат да предлагат своята продукция. Румънските зеленчуци са много добро качество и са на много добри цени. Може би те имат дотации в зеленчукопроизводството, но цените на зеленчуците им са много добри. Кметът на Гюргево вижда и разширяване на връзките между двата града чрез развитие на кулинарния туризъм. Как го виждам аз този туризъм? Много бих искал всеки един продукт да има своята история, да се знае откъде се е появил, как се е развил. Всъщност да стане като една приказка, като един разказ и така да се сложи началото на един подобен кулинарен диалог между румънци и българи. Интересът към близките туристически дестинации се очаква да нарасне в първите месеци след затихването на пандемията, смятат хора от туристическия бранш. Затова от двете страни на Дунав гледат да са подготвени за този етап. Две автобусни линии ще карат учениците на училище в София. Те ще возят учениците от 1 до 4 клас, от 18 и 32 училище в столицата. Какъв е маршрутът на линиите и колко автобуса ще бъдат? Сега Стело Илиева ще каже. Здравей! Добро утро от Солишния булевард Александър Стамболийски. Както може да видите, спирката зад мен се очаква да тръгне днес първия ученически автобус. А целта на проекта е да се намалят вредните емисии, както и трафикът от автомобилите в София. Повече информация ще ни даде сега Елица Панайотова, координатор на проекта Зелена София към Столична община. Добро утро ви казвам. Добро утро. Какво още се очаква да даде проекта на... Надяваме се наистина много по-малко хора да возят децата си на училище като резултат от пускането на училищните автобуси, защото, както знаем, автомобилният трафик е един от големите замърсители на въздуха в София. Освен това, трафика също прави града малко по-опасен за децата. Целта ни е града да стане все по-чист и по-безопасен за придвижване на деца в него. И това е основната ни цел. Колко ще бъдат линиите? В момента тръгват две линии, които и двете обслужват 18-то и 32-то училище. Пускаме първо тях, за да може да видим дали има неща, които да се подобрят и тогава имаме готовност да пуснем още 7 линии след това, които обслужват отново училища в централната градска част, които привличат деца от целия град и създават доста голямо струпване и задръстване в центъра на града. Може ли да кажем какви ще са маршрутите? Маршрутите са всъщност
определени последния начин. Направихме проучване с децата, които учат в тези две училища, къде са техните адресни регистрации без чувствителна информация, разбира се, анонимизирано. Направихме маршрутите, които биха събрали най-много деца по своя път до училище. Те използват съществуващи спирки на градския транспорт, които са спирки на трамваи, на метро, на автобуси, т.е. комбинират различни спирки на различни видове градски транспорт, за да може по този маршрут да съберат най-много деца и да ги оставят съответно пред сградите на училищата. Как реагират родителите? Дали ще пуснат децата си с този вид транспорт? Всъщност, преди да пуснем услугата и да обявим, направихме анкети с родителите на децата, които са включени в, които учат в училищата, включени в проекта. И също така, когато обявихме първите две линии, отново се обърнахме към родителите, за да може те да заявят свой интерес. Имаме 70 деца, които са заявили интерес да се возят по тези първи две линии, като те са отворени и вече сме го обявили и за други деца, по-големи деца от същите училища. Но основно услугата е насочена към деца от първи до четвърти клас, защото те са тези, които задължително и най-често се придвижват с придружител до училище. Ще има ли някакви мерки взети, примерно в автобусите, за някаква като безопасност за децата, да не се качи някой друг пътник, да не стане някаква грешка? Това, което сме предвидели, е всъщност децата да се качват през първата врата при шофьора. Съответно, на спирките само ще се качват деца, а когато стигнат до училище, там вече ще имат възможност да слизат. Всяко дете трябва да има документ за валиден документ за движение в градски транспорт. Днеска сме донесли малко билетчета, защото може някой да не е успял да си вземе, така че да няма никакъв проблем и се надяваме наистина услугата да тръгне добре и да има все по-голям интерес. Между другото, получихме обаждания вече от родители на деца от други училища, които питат дали за тях ще има подобна услуга. Така че нека да видим как тръгва, какъв е интерес и с удоволствие ще разширяваме тази услуга. Благодаря ви. Както разбрахте, в момента само учениците от 18-то и 32-то училище в столицата ще могат да ползват този вид транспорт. А планира се той да е безплатен, както разбрахте, т.е. те ще си закупуват билетчета. Това е от тук. Добре, това е пилотен проект. Ще видим дали и други училища ще могат да имат подобна услуга децата, защото наистина това е доста важно и за техните родители, със сигурност помага. И отново към нещата, които от днес ще се случват, свързани с коронавируса и мерките срещу разпространението му. От днес отварят обаче врати, фитнес центровете и залите за танци. Знаете, големите търговски обекти също ще отворят, макар и с намалено работно време. Това стана възможно след съвместното съвещание между премиера Бойко Борисов, националния оперативен щаб и министри в края на миналата седмица. Ще бъдат ли затегнати мерките в моловете и как ще се гарантира безопасността на посетителите, работещите там? Сега ще разберем от репортера ни във Варна. Мариана Амалева, добро утро! Добро утро. Големи промени при мерките не се очаква да има, тъй като ще останат в сила тези мерки, които бяха приети още миналата година. Остават в сила ето тези, това двупосочно движение в големите търговски центрове, които ще показват посетителите, които влизат на къде да се движат и посетителите, които искат да излязат, каква посока трябва да предприемат. Ще има ли още някакви други промени? Сега ще разберем от Иво Генов, който е директор на един от големите търговски центрове. Заговори се също така за маски или шлемове и шалове. При тях ще има ли някаква промяна, някакво изискване по-строго да се следи? Добро утро. Тези изключителни мерки за хигиена и дезинфекция за нас са познати. Те са рутина. Вече една година ги спазваме и организираме на територията на търговския център. Новите моменти са няколко. Първо, ако има клиенти и посетители, които са без маска, които са малолетни и непълнолетни без придружител и които имат видими грипоподобни симптоми, няма да бъдат допускани на територията на търговския център от охранителната фирма. Ако някой от нашите посетители прояви творчество и намери място в територията и се промъкне, то ще бъде помолен от охранителите да напусне веднага пределите на търговския център. Шлемове, шалове? Всичко, което е регламентирано от здравните власти и което е позволено.
Много важна тема е тук за този голям търговски център, многото помещение, различните етажи, въздухът, който циркулира. Какви мерки ще бъдат взети? Да, често се спекулира на тази тема. Направена е профилактика на всички технически съоръжения в търговския център, в това число и климатичната инсталация. Нашата климатична инсталация работи само с външен въздух, т.е. не обработва този, който е в самия център. Освен това, архитектурната особеност на мола предоставя възможност ние да правим естествена вентилация. Т.е. отваряме два пъти през деня противоположни врати и се създава течение. По този начин влиза свеж въздух. И смятам, че това е една предпоставка за една безопасна среда за нашите посетители. Търговците, магазините, които се намират тук в големия търговски център в центъра на Варна, сами ще определят с какво работно време ще работят, но как стои ситуацията с кината, с заведенията за бързо хранене? Те са доста на вашата територия. Ние работим с намалено работно време до 21 часа търговския център. Киното ще работи след 5 февруари. Надяваме се да зарадват нашите посетители с нова продукция. А що се отнася до хранителния блок, те работят само единствено за дома, като седящите места, те са затворени и няма да имат възможност да консумират храната, която закупят на територията на търговския център. Самите ние лично се убедихме, че има диспенсери с дезинфектанти, разположени на различни места. Достатъчно е персонала, който осигурява почистването, дезинфекцията на обекта. Една трудна година 2020 се оказа заради по-строгите мерки и пандемията. Лично вие възползвахте ли се от някаква помощ от държавата? Кандидатствахте ли по проекти? Как се отрази на вашата работа? Ние като търговски център кандидатствахме от възможността, която даде изпълнителната власт. Подали сме съответните документи. Миналата седмица имахме проверка от фискалните власти, но до този момент не сме получили никато една стотинка по нашите сметки. Виждаме, че някои от обектите са затворили, те са пуснали, махнали са даже и рекламните си стикери, отказали са се от този бизнес наистина заради трудната обстановка. Вие по някакъв начин опитахте ли си да им помогнете на хората, тъй като някои от тях това е основното им препитание? Тежка година. Година на пандемия. Хубавото е, че рамо до рамо с нашите наематели изминаваме този път. Никой не остава с впечатлението, че ще ни бъде леко и е леко. Прилага се индивидуален подход към всеки един наемател. Мисля, че спазваме достоинството и честта на всеки един. И търсим най-пресечна точка, която отговаря на интересите на наемодателя и на наемателя. Мисля, че намираме този подход и доверието, което имаме помежду се вече над 10 години, е основание да продължим напред и да бъдем спокойни в утрешния ден. Буквално около 2 часа остават до отварянето на вратите на мола. Очакванията ви за новата година? Очакванията ми за новата година е надежда да бъдем здрави, да бъдем отворени и да работим. Желанието го имаме, настроението го имаме, както ние като менеджмент, така и персонала на нашите магазини и заведения. Здраве, настроение и работа. Благодаря. Благодарим ви и на вас. Бъдете и вие здрави. Наистина успехи през новата година. Това, което мога да обобщя накрая, е, че след по-малко от 2 часа моловете във Варна отварят врати за посетители, остават в сила основните мерки, които бяха предприети още през миналата година. Нека да напомня също така за непълнолетните, ако сме пропуснали да го кажем, непълнолетни няма да се допускат на територията на моловете, ако не са придружени с пълнолетен придружител. Носете маски, предпазни средства и пазете сами себе си. Малко по-отговорно подходете към вашето здраве. Това, което е мнението тук на търговци, което научихме преди малко, е, че може би в първите дни ще има много по-малко посетители, които обаче ще нарастват с времето. И по непотвърдена информация също от търговците разбрахме, че още от следващата седмица някои от тях са готови да обявят големи намаления, тъй като за този период от време, когато моловите и техните магазини са били затворени, голяма част от стоката им, от есенно-зимната им колекция е залежала
зала и те просто искат да я разпродадат, но все още, повтарям, нямаме официално потвърждение. Ще продължаваме да следим ситуацията. Благодаря ти, Мариана. Хващам се за твоите думи. Уважаеми зрители, носете маски, защото днес шлемовете и шаловете са забранени, т.е. може да бъдете глобени, ако нямате маска, например, в мола. Защо обаче моловете и фитнесите бяха отворени, а ресторантите не? След минутка следва тази тема в предаването. Останете с нас. Ресторантьорите се отказаха да отварят протестно днес. Причината за това е, че ако го направят, разбира се, ще носят наказателна отговорност за нарушаване на мерките. Но какво ще се крие за това решение и какво следва от тук нататък? В следващите минути за това ще говорим с Евгений Зумпалов, Сдружение на заведенията в България. Здравейте! Добро утро! Защо не посмяхте да изпълните заканата си? Основната причина е, че ние представляваме интересите на нашите членове на сдруженията. Направихме анкета и 87% от нашите членове казаха, че са против такова отваряне и ние се съобразихме с тях. Това е основната причина. Втората причина, вие току-що я казахте, всъщност всеки, който наруши тази забрана, носи освен санкция парична и наказателна отговорност до 5 години, което нашите юристи ни посъветваха, че не е добре да рискуваме, дори и тези, които имат желание да отворят, защото все пак 13% казват, че искат да отворят протест. Тоест, ние се съобразихме с желанието на нашите членове. Но тези 87% казвате, които не са съгласни, те по-скоро осъзнават отговорността и подкрепят решението на Националния оперативен щаб или просто се страхуват от наказателната отговорност? Те осъзнават отговорността, но не подкрепят решението на Националния оперативен щаб. Това са две коренно различни неща. Защото Националния оперативен щаб казва всеки път неща, които са различни. Щяха да ни отварят при 1000 бройки на ден, при 120 на 100 хиляди. Сега сме доста под 100 на 100 хиляди. Продължаваме да си стоим затворени. Първо щяха да ни затварят само за 15 дена, след това щяха да ни отварят след 2 седмици, след още малко, още малко, още малко. И а сега какво? Затворени. Сега е това, кое е това обещание, което ви беше дадено, на което разчитате? Ами ние това, на което разчитаме, е в момента да ни приемат нашият отговор. Министър-председателя преди няколко дена, миналата седмица, реално в ефир ни даде възможност да избираме. Дали да отворим на 1 февруари под угрозата отново да бъдем затворени и да има трудности с обезщетенията, или да отворим на 1 март. Ние се събрахме няколко хиляди от бранша, съвсем мирно и културно под неговите прозорци и отговорихме, че избираме датата 1 февруари. Защото не виждаме и каква е разликата. 1 февруари е днес, очевидно това няма да се случи. Затова ви питам какво да е обещанието, на което разчитате сега. Разчитаме да отворим примерно на 4 февруари. След като сме си избрали началото на февруари, чакаме отговора, изпратили сме писмо в петък. Нормално е да не ни отговорят, след като сме го изпратили в петък през уикенда. Ние не очакваме цялата държава да се занимава само с нас. Ние знаем, че не сме най-важни. Тоест, сега предложението ви е 4 февруари. Сега предложението ни е 4 февруари, но в цялата тази ситуация най-важното е най-накрая да имаме отговор кога отваряме и кога затваряме. При какви бройки? Защото няколко пъти ни го казват в срещите с здравния министър. Говорим едно и след това правим друго. Есента, ако си спомняте, дадохме пресконференция с здравния министър в четвъртък, на която той и ние казахме, че нищо няма да се затваря, взимат се нови мерки и в събота кметовете ни затвориха. Да, но аз си спомням миналата седмица, когато беше показана една скала, според която скала, наистина ресторантите и храненето на закрито, имам предвид, сте в червената зона. Чувствате ли се все още дискриминирани спрямо останалите сектори? Чувстваме се 100% дискриминирани. Първо, защото в тази червена зона има още много други неща, които вече работят. Второ, защото тази скала беше интерпретирана в брифинга както дявол чете Евангелието. Бяха казани доста неща, които не са вярни и то го пише в скалата. Можете да сравните брифинга, да си вземете скалата, за да не ви изброявам. Да, направих това. Да, и има големи разлики, нали така?
има неща, които има които въпроси не по тях, със сигурност. Не, да. Не са въпроси, вашия, просто... вашия какъв е основен? Защо, например, не сте отворени, получихте ли този отговор? Не, не сме отворени получили. Моловете и фитнесите? Не, не сме получили. Плюс това ние не искаме да са затворени моловете и фитнесите. Напротив, ние, нашето искане беше да се отвори всичко, след като нашите резултати са добри и бройките са малки. А отговор, който получихте за поетапно, все пак да не бъде изведнъж всичко и навсякъде? Не ни устройва, защото това поетапно за нас не означава нищо. Много пъти вече сме лъгани. Поради тази причина ние не вярваме вече. Ето, давам ви последния пример. Миналата седмица ни казват, изберете си между 1 февруари с угроза пак да ви затворим и 1 март. Ние казваме 1 февруари и те ни казват, а не, не, избрахте си грешния отговор. Освен всичко останало, още по-голямо недоумение у нас буди факта, че в хотелите, ресторантите работят, а ресторанта срещу хотела не може да работи. Веднага ви питам обаче тук. Тогава вие като браншова организация, как гледате на това, че ваши колеги намират начин да заобикалят правилата? Дори явно, понякога и прикрито. Ами ние бяхме излязли с една декларация много отдавна. И това беше още в началото, когато ни затвориха. С тази декларация казвахме, че осъждаме остро такива колеги, които работят нелегално и искаме те да понесат цялата отговорност. Не подклажат ли точно те усещането, че няма да се спазват мерки, ако се отворят? Не, нека да ви доразкажа. Вчера оттеглихме тази декларация по една проста причина. Ние вече не вярваме на здравните власти. Защо не им вярваме? Защото ни казват едно, а след това правят друго. А що се отнася до нелегалната работа, ние ги предупредихме преди това. Знаем го от сухия режим в Америка. Когато затвориш легалния бизнес, ти отваряш широко вратата на нелегалния. Така че това, че някой работи нелегално, не е проблем на бранша. Това е проблем на тези, които са взели грешното решение. Е, как не е проблем на бранша? При положение, че някой от вас казват, фалират, не работят, спазват мерките, няма ли саморегулация? Не можете ли вие по някакъв начин? Ами не знам, ние сте организации, то не е една, между другото. Да, много сме организациите и слава Богу, двете организации СЗБ и БАС работим много добре заедно. Ние нямаме контролни функции. Ние нямаме право... Поне да подавате сигнали? Подавате ли такива? Сигурно знаете кой работи нелегално. Много сигнали са подавани не само от нас. Друг въпрос е колко от сигналите, на колко от сигналите изобщо обръщат внимание, кога се обръща внимание, в какъв момент. Това, на мястото ли се е държавата тогава, така ще ви попитам? Не, не си е на мястото. Ако си беше на мястото, държавата нямаше да дискриминира една част от своите граждани, като им обяснява, че те трябва да фалират, за да пазят здравето на всички останали. Не са казвали, че трябва да фалират. Напротив, какво? Дават мерки, които казват, действат, за да спасяват бизнес. Какви? Икономически. Добре, имате какви ли са те? Ми не, нямаме такива. За бизнеса чакаме едни 20% за 2 месеца. Нощните заведения реално не работят една година. А веднага тезата, която чухме от министър Сачева и така в общественото пространство, че всъщност получават помощ от тези, които и през годините са били коректни и легални. Не се ли светли бизнеса по този начин в момента и не получава средства само от тези, които са били в сивия сектор? Понеже споменахте госпожа Сачева, ние с нея работим прекрасно и благодарим за това, че направи всичко възможно. Най-накрая тая прослугите 24 лева да стигнат. Но другата теза сме тотално несъгласни. Първо се оказа, че и в Германия около 15% от колегите вече са одобрени, независимо, че там дават 90% от оборота, докато тук говорим за 20%. Освен това, не става дума за това някой да е бил на сив в сивия сектор. Ние твърдим, че нашия бранш е най-белия в държавата и го доказахме този ден на площада, защото бъдете сигурни, аз следя протестите от 90-та година насам. Толкова усмихнат, позитивен и спокоен протест не е имало от 90-та година. Всички са декларирали през години реалните си доходи, мислите ли? Всички са декларирали обороти. Това, което закона им позволява. И ако говорим за това дали всеки е декларирал реалния си доход, то нека да си зададем въпроса дали всеки във всички останали браншове в България е декларирал реалния си доход, защото аз мога да давам безброй много примери. Но ще кажа нещо, което всички ние знаем. Нашия бранш е най-светлия, защото в него няма държавни субсидии, няма обществени поръчки, няма европейски програми, няма корупционни схеми. Ние работим абсолютно на чисто, защото всеки един бизнесмен в нашия бизнес е извадил пари от джоба си или е взел от банката, вложил е
и се бори сам с живота. Не очаква отгоре да му капне нещо. Поради тази причина не сме и готови на такъв тип работа с поддаяния. Самите проверяващите не могат да разберат спецификата на един такъв бизнес, защото той е многолик. В едно нощно заведение, като започнете от това, че понякога гостуват най-големите звезди на България, Васил Найденов, Любомир, доскоро Лили Иванова, кой ли не, защото такова нещо в Италия не се случва. Да сте чули в Италия в някой бар да пее Ерос Рамацето или Дзукеро? Не. Ние имаме най-хубавите заведения в цяла Европа и сега искаме да ги съсипем, защото те си нямат. Между другото, за това и срещате, може би, подкрепата, включително и сега в нашата анкета на нашата Facebook страница. Може би отново да погледнем колеги към нея как гласуват хората. Попитахме дали одобряват разхлабването на мерките, визирайки, разбира се, отварянето на моловете и фитнесите основно. Само, че да, добре, няма да можем, за съжаление, да покажем, но аз преди малко направих едно обобщение, че наистина хората казват, нека всичко да се отвори. В крайна сметка всеки да си носи отговорността и за собственото здраве, и за това на околните, и при спазването на определени мерки това може да се случи. На финала на нашия разговор, като ви питах за компенсациите, които сте получили и които не, предвиждате ли някакви протестни действия първа? Още? Ами, ние не сме отказваме никога. Ние сме се борили въпреки това, че законодателството към нашия бранш е пълна неразбория. Имаме, може би, най-сложния начин на узаконяване на едно заведение в цяла Европа. Това е дълга друга тема. Ние сме хора, които сме свикнали да работим. Ние не искаме да стоим да чакаме подаяния и ние няма да се откажем. В момента чакаме отговора, защото ни е дадена възможност да избираме. Ние сме избрали и чакаме това да бъде прието. Аз ви попитах за протести, защото все пак те им бяха изисканията на здравния министър. Между другото се попита, защо не искате на икономическия министър, след като забавили икономическите мерки. Значи с икономическия министър също имаме много добър диалог. Но само с здравния нямате. Да, нямаме. Да. Ние разбираме, че не може цялата държава да се занимава само с нас. Това ни е абсолютно ясно. Но искаме, когато седнем и говорим с един министър и той даде някаква дума, след това тази дума да бъде спазена, едно. И второ, в момента да допълня само за тези 20%. Първо, да, така са направени мерките, че кандидатстваха от 30 няколко хиляди заведения, само 8. От тези 8 до момента половината само са одобрени. Добре, надявам се, че нещата и административно ще тръгват по-лесно, за да може наистина бранша да бъде закрепен, докато се отвори наистина и да работите наистина. Ние се надяваме да работим, защото да. По друг начин не може да бъде закрепен. Благодаря ви за този разговор. Ние, между другото, сега ще продължим разговора за разхлабването на мерките, трябва или не, така че останете с нас, уважаеми зрители. Така, продължаваме разговора, както ви казах, с нови правила. Започваме месеца и глътка въздух за някои от бизнесите, за други обаче това се отлага поне за сега. За и против позицията ще премерим и сега. Продължаваме темата в нашото студио. Ще говорим с Виктор Паскалев, заместник-председател на Националната пациентска организация. Добро утро! Добро здравейте! Утро. Ще включим по Вебър и адвоката по медицинско право Мария Шаркова. Да започнем оттам. Вие самия ще отидете ли днес в мола, например? Аз лично не, но много колежки със сигурност вече ще отидат в мола, тъй като дълго време моловете бяха затворени и по всяка вероятно ще отидат. Взети ли са всички мерки? Чухме вече какво правя? Дезинфекция, някакъв контрол на входа и прочее. Това достатъчно ли е? Достатъчно е според мене. Другото, което е много важно, което трябва да го кажем, е, че не само моловете трябва да вземат мерки, трябва да се вземат мерки и от хората, които посещават моловете. Те също трябва да носят маски и това е едно от основните неща, тъй като много не се споменава това, но когато ние носиме маска, ние защитаваме човека срещу нас, за да се защитим и ние. Тъй като той се разпространява по аерозолен път. Ако този аерозол, който се разпространява, е ограничен, разбира се, и
Така че ние трябва да носим маски. Това е основното, което, за да може да имат превентивност. Стига съм всяка... че хората вече го разбраха това. Еми, по всяка вероятност и това е и мерките и локдауните, които се обявяват, защото не може да се разчита, че населението ще спазва тези мерки. Адвокат Чаркова, да ви включим и вас в разговора с въпроса, постигнат ли е баланса между забранено и позволено в момента, в ситуацията, в която сме сега? Добро утро на вас и на вашите зрители. Аз мисля, че основният проблем в тази ситуация, аз и слушах и предният ви гост, се състои в това, че противоепидемичните мерки са едно, те са въпрос на експертиза, решават се от съответно от специалистите, епидемиолозите и са свързани с развитието на епидемията и доказателствата, които имаме за нейното разпространение. Докато икономическите мерки са въпрос на политика и те трябва да са насочени към всички уязвими групи, така че да се постигне един баланс между ограничението и компенсациите за хората, които най-много са пострадали. И когато хората имат чувството и така върху тях се отразява второто, т.е. недобрата дейност във връзка с компенсациите икономическите, и всички ограничения се стоварват върху техния гръб непропорционално, те започват да обвиняват ограниченията и експертите, които преценяват, че трябва да бъдат наложени. Всъщност това е основният конфликт в тази ситуация. Не би следвало при адекватни икономически мерки и компенсации да има конфликт между противоепидемичните мерки и между хората, които в една или друга степен трябва да ги спазват и им се отразяват по някакъв начин. Нараства усещане в мнозина, че все повече забраните, основни права, с неща, с които сме свикнали в ежедневието, вече не можем да правим и това продължава твърде дълго време. Та за това ви питам, има ли тук пък нарушаване на граждански права включително? Нека първо да отбележа, че не винаги, когато ограничават нашите права, това непременно означава нарушение. Във всеки конкретен случай има правила, според които се преценява, критерии, според които се преценява дали има нарушение. Най-напред тези правила трябва да са законно установени, да бъдат правилно изготвени, ясно написани, така че всички да знаят какво ни ограничават и какви правила трябва да следваме. И те трябва да бъдат пропорционални, т.е. да съответстват на целта, която ние търсим. Ако да речем затворят парковете и ние не можем да тичаме в тях, това е пример за непропорционална мярка, защото никой не се е заразил докато е тичал в парка. Но разбира се, носенето на маски и то конкретно на маски, а не на различни там други приспособления, които никаква работа не вършат, не може да се каже, че е непропорционално, защото има достатъчно вече доказателства от науката, че тези маски предпазват и то не само носещия, а и тези около него. Така че пропорционалността е много важен критерий при преценяване дали са нарушени нашите права и разбира се, трябва тези ограничения да преследват легитимна цел. В конкретния случай, за който говорим, те целят да защитят общественото здраве, а оттам индивидуалното здраве на всеки един от нас. Господин Паскалев, не трябваше ли първо по-голяма част от населението да бъде вакцинирано и едва тогава да се мисли за поетапното разхлабване на мярка по мярка? Ако чакаме да вакцинираме цялото по-голямата част от населението, тези мерки, които са в момента дори по-либерални, отколкото в Европа, ще останат още дълго време. Което пък от друга страна по всяка вероятност ще създаде напрежение. И след като ние е преценено, че при 1500 души, до 1500 души може да се поеме здравната система, защо тези мерки да не бъдат разхлабени? И то да стане поетапно, разбира се. По този начин ще си вземе решението и с преждеговорещия, когато и ресторантите, и баровете ще могат да бъдат отворени, тъй като при тях програмата е действително много голям. Те повече, аз имам познати, които имат заведение. Те от в рамките на една година, сигурно, може би 5 месеца са работили. Безспорно, така че там е много голям проблем. Аз ви питам за вакцинирането, защото и тук залитнахме като че ли от едната крайност в другата. Достатъчно добре ли и в момента е обяснено всичко с това какви ваксини има, как действат те, успокоиха ли се хората, взимат ли информирано решение? Според мен не. Според мен не, защото ето сега е известна една информация, че Германия ограничава ваксинирането на хората с векторната ваксина,
аз няма да споменавам фирми, но с векторната ваксина на граждани над 55 години. Аз, например, съм на 56 години. От тук става въпрос, аз трябва ли да се вакцинирам с векторна ваксина или трябва да се вакцинирам с РНК ваксина? Разбира се, по този въпрос, според мен, има време Министерството да предприемат мерки и да издадат действително препоръки, където всеки един може да се запознае по този въпрос. А не да слушаме Фейсбук или интервюта, тъй като не всички и не е необходимо всички да са специалисти по медицина, за да могат да преценят и за да могат да вземат съответното информирано решение. Иначе няма как да го вземат. Адвокат Шаракова, ще се хвана за думите на господин Паскалев. Информирано решение. Нека да припомня, че преди всяка вакцинация човек подписва така наречено информирано съгласие това да се извърши. Редно ли е и какво означава това? Всъщност отказ от евентуално търсене на някаква отговорност на производителя ли е? Какво представлява всъщност? Най-напред да подчертая, че подписването на информирано съгласие въобще не представлява отказ от последващо търсене на отговорност при сериозни нежелани реакции. Това е някаква заблуда и вероятно се дължи наистина на липсата на по-широка информационна кампания от страна на властите, които да успокоят гражданите в тази насока. Установявам го и по това, че много често ми се обаждат хора, които питат кой ще носи отговорност, ако пострадам при поставянето на ваксината. И това е много чест въпрос. Е нормално хората да се притесняват. Всъщност с информираното съгласие ние декларираме, че сме запознати с кратката характеристика и с описаните в нея странични реакции, които знаете въобще не са сериозни, като изключим единствено така по-тежката алергична реакция, която е констатирана в много редки случаи. Когато подпишем информирано съгласие, ние поемаме риска единствено за тези странични реакции, които са описани в кратката характеристика. Оттам нататък всичко останало, което се случи, ако се случи, защото в момента не са регистрирани никакви нежелани реакции извън кратката характеристика, които да са сериозни и да притесняват Европейската агенция по лекарствата, отговорно ще се носи в зависимост от това каква е връзката между поставянето на ваксината и в смисъл причината връзка между вредата и поставянето ѝ. Защото е възможно при поставяне на ваксината да имаме странични реакции или някакви проблеми, защото неправилно е поставена, неправилно е съхранявана, не са взети предвид някои противопоказания и трябва да изследваме внимателно пътят на ваксината от нейното производство до нейната дистрибуция, до нейното поставяне от съответния лекар. Адвокат Шаркова, може ли една страна, независимо дали е членка на Европейския съюз или не, но по-скоро, ако е членка на Европейския съюз, сама да договаря ваксини, тяхната доставка, да се сключва договори и така нататък? Не е изключено, това не е забранено. Тук отваряме една скоба, без обаче да сме запознати с договорите, сключени между съответните фармацевтични компании и между Европейската комисия. Тук е важно да подчертаем, че всички фармацевтични компании са избрали така наречената централизирана процедура, чрез която се получава разрешение за употреба, като търсят одобрение от Европейската комисия след положително становище от ЕМА и съответно и договорите са сключени с Европейската комисия. Вероятно причините са, че по този начин ще има повече яснота за количествата, които трябва да бъдат произведени в какъв период от време. Но към момента не съм срещала някакви ограничения, които да са наложени от Европейската комисия по договора път, да. Не може да се сключва с отделна държава. Знаем за примера Унгария. Благодаря ви много за това включване, адвокат Шаркова. Господин Паскалев, и от вас последно изречение. Рано ли се отдъхнахме според вас с отпадането на тези мерки? Според мен мерките в момента са навременни. Ще се следиме да видим как ще се развият нещата. Надявам се, че с идването и на летния сезон и на вакцинацията, когато летния сезон, както видяхме миналата година, потисна вируса и съчетано с вакцинацията, може би ще си отдъхнем съвсем в края на годината. Може би няма да се върнем към предишния си живот напълно, но в голяма степен да. Но някои неща научихме със сигурност в тази пандемия, като опазване на собственото здраве и това на околните. Благодаря ви. И необходимостта от дигитализация във всички сфери. Поне се задейства много по-бързо, да, със сигурност. Благодаря ви много за този разговор. И аз благодаря. А сега, уважаеми зрители, към нещо друго, което
сега отваряме като тема в днешното ни предаване, но следим и в новините по света у нас. Знаете, продължава разчистването на падналата скална маса на магистрала Струма. Все още не е ясно кога ще бъде отворен пътя. Затова ще говорим сега с инженер Иван Досев, член на управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура. Добро утро, инженер Досев. Добро утро на зрителите на БНТ. Само ни кажете, сега в момента какво се извършва на магистралата? Сега в момента са се качили алпинистите, подготвят се да започнат ново обрушване на парчетата скална маса, които са готови да паднат. Тоест извършват едно почистване на ската, с цел да след това, като се възстановят мрежите и се замрежи участъка, да има колкото се може по-малко паднали парчета, за да се налага по-малко почистване след това на джобовете и съответно по-малка вероятност да бъде скъсена някоя мрежа. Кога ще бъде отворена за движение магистралата и по-точно това платно посока Перник? Ами, колегите, които се грижат за почистването, правят всичко възможно. Вашите колеги и операторите са тук от преди да разсъмне и беше тъмно още. Те се подготвят още по-тъмно и започват в момента, в който вече видимостта е нормална, да извършват тези обрушващи действия. Избягваме да, нали, забранено да се работи в тъмната част на денонощието, но се надяваме в рамките на днешния ден, ако всичко върви по план, както и вчера, да приключат своите работи в рамките на днешния ден. Инженер Досев, как никой не е обърнал внимание, че нещо се случва на това място? Защото все пак, нека кажем, че там мрежата съдържаше по-малки камъни дълго време. Това не беше ли сигнал, че е възможно и по-голямо срутване? Мрежите са сложени точно за това, за да събират по-малки камъни. Те регулярно, периодично се отварят от долната страна. Сега, ако виждате на вашите камери, в долната страна мрежата е отворена и всички камъни, които са били в джобовете, се вадят. Можете да направите една съпоставка с това, което е от другата страна, да видите джобовете от другата страна на ската, как се пълни и как предстои тяхното почистване. Това, че там падат камъни, е предвидено именно със слагането на тази мрежа. Искам да направя една разлика между това, което се говори масово за свлачище. Свлачище е един процес на движение на земни маси, който не е с внезапен характер, докато очупването и падането на скални късове е с внезапен характер. Тоест, не може да бъде предвидено кога точно някакъв камък ще падне. Но за това няма ли екипи, които тези мрежи да следят за тези процеси на магистралата, всичката превенция? Има и те следят, но не могат да оцелят точния момент, в който камъка ще се очупи. Камъните се очупват от това, че има пукнатини в скалите. Там влиза вода, тя замръзва, размръзва и в тези периоди на годината, когато е влажно, мокро и студено, се получава така, че почва по-голямо падане на камъни. Малките камъни биват задържани от мрежите. Големите съответно... То се прави навсякъде, където се забележи, че е необходимо. В случая тук, колегите, когато са правили оглед, не са забелязали такова нещо, а когато се е свлякло достатъчно голямо количество, защото доколкото разбирам, тук не са паднали чак толкова големи камъни, които да скъсат мрежата, но количеството, нали, е натрупано, вече ги е скъсало. Ако са били успели да се почистят преди това джобовете, вероятно нямало да се получи това нещо. Но това не можем да го предвидим. Пак казвам, това е внезапен процес на отчупване на скален къс. Категорично ли смятате, че няма забавяне и човешка грешка? Това ви питам. Ясно е природата. Тя наистина може да ни изненада, но превантивната мярка, която е можела да бъде взета. Ами виждате, че каквото е могло да бъде направено. Поставени са мрежи, мрежите са в добро състояние, скъсани са от голямото количество маса, която е паднала по тях. Като превенция сме се постарали да направим каквото е било необходимо. Отново с мрежа ли ще бъде обезопасено това място? Може ли да се направи нещо по-добро? Също. Ще бъде възстановена мрежата там, където е скъсана, ще бъде почистена и всички скали, които в момента оглеждат и геолози, и алпинистите, които установят, че биха могли да бъдат откъснати, ще ги премахнат, за да се възможно най-голяма степен да се предпазим от падане на нови камъни. А относно това, нали, дали ние правим предварителна превенция, да, правим навсякъде, където можем да предвидим, предвиждаме и предприемаме мерки. Във
връзка с пострадалите искам още веднъж да им се извиня, нали, и да кажа, че ние се опитахме вечерта да направим всичко възможно. Аз лично изпратих колега от районна пътна служба Перник. Значи за сега не сме разговаряли на такава тематика, но те имат застраховка каско, да се благодарим на това, че няма, нали, жертви и щетици, само материални. Колега от районна пътна служба е прибрал жената и децата на топло в неговата кола, така че да. И са попитани дали имат нужда от нещо, с какво можем да им се действаме. Също така, да. Много ви моля само за един кратък коментар. Малко по-нагоре от това свлачище имаше друг проблем. Да. Той решен ли е и там категорично как се случат нещата? С другото свлачище, което дълго време беше укрепвано. На този етап, това огромно свлачище, което беше на 9 км ляво, посока Перник, смятаме, че проблема на този етап е решен. Добре, благодаря ви много за това включване в Деня започва. Разбрахте, продължава разчистването на скалната маса. За сега платното посока Перник остава затворено. До края на деня се надяват от Агенция пътна инфраструктура, че ще бъде разчистено. Следват новините в 8 и веднага след това ще отидем към другото свлачеще, край Елисейна. Здравейте отново, уважаеми зрители. В деня започва. Продължаваме темата за срутищата и свлачищата, които се случиха напоследък в различни райони на страната. Продължава разчистването на срутилата се скална маса върху пъти в Искърското дефиле край Елисейна. Амбицията е до сряда, пътят да е освободен. Скатът обаче трябва да бъде обезопасен и укрепен. Иво Никодимов отново е там, заедно с представител на АПИ и кмета на Мездра. Добро утро, Иво. Добро утро, Христина. Да, тук сме с инженер Даниел Иваничков. Той е директор на дирекция поддръжка на пътищата на пътната инфраструктура, би трябвало да се каже, за да сме точни, в Агенция пътна инфраструктура. Добро утро, инженер Иваничков. Вчера, като бяхме тук, наблюдахме работата на алпинистите, която вероятно е доста безценна за вас. Не само за това, че чистят, ами за това, че ви казват какво има горе. Несъмнено, да. Най-добрата представа за един скален масив се придобива от птичи поглед, от поглед отгоре. И въпреки модерната техника с дронове и така нататък, човешкото око е незаменимо, като алпинистите са едни от най-ценните кадри при... Това, което видяхме, че срутището е там, където в момента работят машините, някъде около 100 метра преди него, обаче точно тук отгоре на знака за падащи камъни, които ние шофьорите добре познаваме тези знаци, видяха доста големи пукнатини, което какво ви говори на вас и на тях? Вижте, ние още в петък казахме, че пристъпим към цялостно обрушване на участъка, не просто в зоната на срутището. Към момента обрушването в зоната на срутището е в изключително напреднал етап. Работим изключително мобилизирано, като днес работата ще се изтегли насам. Естествено, провели сме разговори с НКЖИ, за да може да гарантираме и безопасността на линията. И така, няма смисъл да не обрушим ската и насам, тъй като той действително може би е в много лошо състояние, но алпинистите на място, като почнат да напъват, като изследват пукнатините с хидравличните възглавници, вече ще кажат и ще видим какво точно количество от материал е необходимо да бъде свалено. Всъщност това обрушване е с цел да се обезопаси ситуацията в момента и да може да се отвори пътя. Точно така. Нашите екипи работят изключително мобилизирано с цел да може да пуснем движението. Обрушването, преоткосирането и разчистването на срутищата са първи етап от дейностите, които да могат да осигурят една безопасност на пътуващите. След това ние вече сме възложили изготвянето на проект, който да осигури трайното укрепване на дадения участък. Този проект обаче, какви са ви амбициите? Кога трябва да бъде готов? Кога трябва да започнете работа по него, за да сте сигурни, че при следващите така обилни валежи, през есента, през следващия сезон няма да има подобни рискове? Сроковете са изключително скъсени и при първа възможност, след като пуснем пътя, ще пристъпим
към работата. Въпросът е чисто инженерен, да се намери подходящо инженерно решение за дадения участък. След това вече започването на дейностите при благоприятни условия веднага почваме. Стига времето да задържи в този му вид. Ще имаме готовност да стартираме. Стана ясно, че само през януари са над 50 срутишата и свлачишата по пътищата в страната, които са активирани. Едно от тях видяхме и онзи ден на магистрала Струма. Там какво се случва? Каква е ситуацията? Положението там е малко по-благоприятно. Говорим за един и същ тип скали. Магмени, изветрели с времето. Положението там е, че ние от днес започва активното обрушване. Сваляме тамошните мрежи, тъй като те не са успели да се скъсат напълно. Там просто ситуацията е малко по-благоприятна от тук. И целта е и за там. Възможно е бързо отстраняваме скалния материал и пристъпваме към пускане на движението. Тук ще успеете ли до сряда да свършите както беше предварително планирано или за да е по-безопасно ще удължите срока на работата? Вижте, това е преценка на място на експертите, които обрушват, които се качват горе. Ние работим максимално мобилизирано, за да може да се случи. Добре, благодаря ви. Инженер Иван, господин Иван Спарухов е тук. Това е кметът на Мездра. Добро утро, кмете. Какво става днес? Децата отидоха ли нормално на училище? Успяхте ли да организирате изцяло да няма хора, които да не могат да се придвижват? Това е наш проблем, но аз искам преди всичко да благодаря на АПИ, на техните подразделения, които вече тук близо седмица работят усилено и качествено. Другото, осигуряването на алтернативен маршрут за животоспасяващия транспорт. Вече е готов, да разбира се, и с тях на помощ. И днес превозихме учениците успешно. Така че няма никакви проблеми относно ученето, относно минаването на линейки. Смятам, че живота продължава нормално между двете населени места, където се случи това нещо. Днес се очаква да се събере междуведомствената комисия, която да осигури средства за първоначалните аварийно и укрепителни дейности. Успяхте ли да подготвите документите, да ги изпратите като заявка? Това не е наше задължение, тъй като 2016 е държавен път. Така че това се върши. Но в крайна сметка по-добре е да се осигурят бързи средства, за да може да се все пак и АПИ държавно, но все пак трябва да работи с ресурс. По-добре е да се осигурят средства за разчистването, пък след това за укрепването, след излизането на проекта, ще се знае сметната стойност и тогава може да се говори за някакви цифри. По-добре за текущата дейност сега да бъдат осигурени средства, защото хората все пак ангажираха огромен ресурс от техника и от машини. От тук нататък според вас как трябва да се развива ситуацията с пътя тук, за да няма подобен вид рисков? Сега трябва да се пусне движението, нали, доколкото е възможно. И след това трябва да се търси по-далечната перспектива, тъй като отново проекта трябва да бъде спрян заради ремонта на СНФ-7 или прокарването на новото трасе и цялото движение ще мине от тук. Така че по-дългосрочната задача в 2 месеца е тази, да бъде осигурена на 2016 пълната проводимост и да поеме целият поток от товарен транспорт, както беше през миналите 3 месеца тук. Добре, благодаря ви ми. Христина, както виждате, ситуацията е такава. Вероятно до сряда ще успеят, но всъщност водещото е работата да бъде безопасна, така че както стана ясно и в предишните дни, не е въпросът ден-два по-бързо да се свърши работата, а да се свърши без да се рискува живота и здравето на хората, които работят тук. Идеята е след като се разчисти и отвори, да се направи проект, с който всъщност да се постигне и трайното укрепване на този скат, който очевидно това е природата, той не е в достатъчно добро състояние. Да, благодаря ти, Иво. Важно е, разбира се, и местните, както разбира се институциите, да следят какво се случва и на време, ако е възможно, да се вземат мерки. Ще проследяваме този сюжет и в новините по света и у нас. Но сега към нещо друго, което също е основно в днешното ни предаване. Разбрахте по-малко от Татяна Йорданова. Нови 17550 дози от ваксината срещу COVID-19 на Pfizer-BioNTech пристигат у нас днес. Вчера пък имаше друга доставка на Moderna. 3600 дози
дози. Та за ваксините, употребата им, ще говорим сега с професор Илко Гетов, представител на България в Комитета по лекарствените продукти за хуманна медицина на Европейската агенция по лекарствата. Здравейте, добро утро. Добро утро, успешна седмица на всички. Дай Боже! Колко доставки се очакват още? И всъщност, сега ние го казваме малко като новина. Кога ще стане толкова регулярно, че дори няма да бъде новина? Ами аз знам, че на сайта на Министерство на здравеопазването са посочени точните дати с провизорните количества, които са договорени и се очакват в рамките на месеца. Така че съвсем скоро, аз мисля, че след стартирането и на доставките на ваксината на AstraZeneca, нещата ще се нормализират и на фона на, така да кажем, недоверието, антиваксиналните настроения, дори си мисля, че ще останат ваксини, които са неупотребени. Професор Гетов, питам ви за това. Преди малко и с адвокат Шаркова коментирахме. Може ли, защото сега се чува, че договорите били такива, че има забавяне и така нататък, само че, например, Унгария си поръчва и руска ваксина и там каквато прецени. Може ли ние също лично да се договаряме директно с производители? И да не чакаме одобрение? Не, не може, тъй като ваксините са биотехнологичен лекарствен продукт и съгласно европейското законодателство, което е валидно и за България, те трябва да минат през така наречената централизирана процедура за разрешаване за употреба. Тя включва няколко стъпки, едната от които е положително становище на въпросния комитет, за който стана въпрос на Европейската агенция и правно обвързващо решение на Европейската комисия, с което това разрешение за употреба на територията на страните членки от Европейския съюз и Европейското икономическо пространство влиза в сила. Тогава вярна ли е новината за Унгария, че тя си договаря примерно, бях разбрала за ваксина? Сега, държавите членки имат възможност за така наречената употреба, как да кажа, при извънредни обстоятелства или спешна употреба, да се въведат някакви местни правила за разрешаване. Не съм запознат с конкретното законодателство в Унгария, но би било възможно, ако премине съответната ваксина на производителя Гамалея, през процедура за разрешаване за употреба в Унгария, на територията на Унгария. Но тогава това разрешение за употреба ще важи само за територията на Унгария. И няма да важи за останалите държави членки. В България принципът е ясен. Само и единствено европейската... Централизирано. Точно трябва така да се случат нещата. Тогава... А и това е най-сигурният път, защото в процедурата по разрешаване за употреба на централизирано ниво са включени първо експерти от всички страни, второ най-добрите експерти и трето е ангажиран целият потенциал на Европа, така че да се осигурят на гражданите качествени, ефикасни и безопасни лекарства, в случая ваксини, те пак са лекарства. Тогава сега случая с AstraZeneca, който притесни мнозина, става въпрос за вакцинирането на по-възрастните хора, така да кажа, мисля, че на 65 години. Беше ли тогава от тези експерти достатъчно добре погледната тази ваксина, за да бъде пусната тя за масова имунизация? Сега, веднага ще кажа, че има едно твърде неприятно разминаване, което излезе в медиите. Ваксината на AstraZeneca, която е разрешена в петък, не е забранена за приложение на лица над 55 години. В хода на, така, на обсъжданията, на дискусиите, на анализа на данните, които бяха предоставени от производителя, беше преценено, че две от клиничните проучвания на този етап не са приключили, поради което бяха оценени само две клинични проучвания, в които делът на пациентите над 55 години е твърде малък, за да може статистически да бъде доказано, да бъде сигурно, че ваксината е ефикасна и безопасна и за лицата над 55 години. В никакъв случай, нали, искам категорично да разсея, как да кажа, насажданото в пространството становище, че тя е забранена. Не, няма то такова не е нещо. Когато чуем, че Германия, например, обмисля да не вакцинира населението си над 55 години с тази ваксина, някакси хората стават мнителни. Става въпрос за това, че данните не могат да докажат, т.е. няма данни, които да доказват същата ефикасност,
както при лицата от 18 до 55 години. А каква е ефикасността на тази ваксина? Защото 60%. И това 59,5. Да, достатъчно е. Това покрива, така ако мога да кажа, стандартите. Ваксините против сезонен грип... А на другите обаче е по-голяма, нали? Да, твърде по-голяма, над 90%. Но искам да кажа, че ваксината на AstraZeneca е от така наречените конвенционални ваксини, така наречените векторни или аденовирусни ваксини, които са твърде дълго известни, те са с малко по-ниска ефикасност, докато при ваксините Комирнати и Модерна, ние говорим за една изключително нова, модерна, ултра флексибилна технология, с която могат да се създават ваксини. Например, ако се окаже, че ваксината, базираните на информационна РНК ваксини Комирнати и Модерна в даден момент не са достатъчно ефективни за някакъв щам или за някаква мутация на вирус, те могат много лесно да бъдат дизайнирани така, че да станат ефикасни и за тях. Докато при аденовирусните ваксини нещата са малко по-сложни. Винаги, когато говорим за ваксини, става дума и за страничните ефекти. Това, което се казва е, че няма такива сериозни, т.е. напълно нормални при една вакцинация, каквато се случва и с други ваксини. Само че много наши зрители ни питат как можем да бъдем сигурни, че тези странични ефекти в момента се проявяват непосредствено след поставяне на ваксината, нали така? Но ако се проявят след месец, два, три, някой може ли да каже как действат по-дългосрочен план? Могат ли тогава да се появят странични ефекти? На този етап има одобрени и въведени вече така наречените планове за управление на риска, които включват ежемесечно докладване на събраните данни от вече от практиката, от реалния живот при поставянето на многото ваксини върху голяма популация. Излезе първият такъв доклад в тази седмица, т.е. в предишната седмица, която мина за ваксината Комирнати. Няма никакво увеличение на честотата на поява или появяването на нови нежелани поствакцинални реакции след приложението на няколко десетки милиона вече, тъй като знаете, само в Израел са вакцинирани над 2 милиона и половина. Там, между другото, е постигната договореност всички данни за вакцинираните да могат да бъдат използвани от производителя, така че да се анализират профила на безопасност и да се проследява във времето. Няма абсолютно никакви, така да кажа, проблеми от гледна точка на безопасността. А смъртни случаи? Смъртни случаи, да, имаше в медиите така обяснение или по-скоро новина за поява на смъртни случаи непосредствено след вакциниране в Норвегия. Касае се за 23-ма индивиди, хора, които са починали непосредствено, т.е. не в деня, в няколко дни след поставянето на ваксината, които обаче, забележете, са били в много тежко увредено и крехко здравословно състояние с коморбидитет, т.е. с много заболявания, които съпътстват. В никакъв случай норвежките власти са изследвали всеки един от тези случаи. Не може да бъде доказана пряка връзка между поставяне на ваксината Комирнати и фаталния инцидент. И докато сме все още на тема Европа и каква е ситуацията в страните, в които вече е започне вакцинирането, изобщо под контрол ли е ситуацията в Европа? Не бих казал. Защо? Ами защото все още е много нисък дела на вакцинираното население. Колко? В различните страни е различно. Мисля, че се движиме между 5 и 10 средно Европа, което е твърде малко, за разлика от Израел, за разлика от Обединеното кралство, за разлика от някои арабски държави, Китай и така нататък. Но те са друга губерния, както обичаме да казваме, на чист български език. За съжаление, има държави, които са в изключително екстремна ситуация. Мога да дам пример от вчера с Португалия. В Португалия, в цялата държава, към вчерашна дата, има останали 7 свободни легла за интензивни грижи. В цялата страна 7? В цялата страна. Португалия е съпоставима с България като население и като територия. Тя има и отвъд морски територии, разбира се, но говорим за европейската част. Тоест, представете си
ако има някакъв пътен инцидент или, не дай Боже, авиокатастрофа или нещо такова, лекарите ще трябва да избират кой да бъде лекуван. Знаят нашите зрители, поне се надявам и от новините по света у нас, че на много места и в много страни се затегнаха мерките и за влизане включително. Сега, професор Гетов, само за секунда ще прекъснем нашия разговор с една новина, че туристи, българи, тръгнали за Франция, не могат да влязат в страната, защото са без направени PCR тестове. Обвиняват за това. Най-вероятно и фирмата. Ще разберем дали е така. Включвам по телефона Георги Атанасов, управител на Юнион Ивкони. Добро утро, господин Атанасов. Добро утро. Каква е ситуацията и къде се намират сега българите? Първо искам да уточня, че не става въпрос за туристи, а става въпрос за граждани, които отиват да работят или се прибират в Франция. Съответно, понеже там има местожителството им. Ситуацията към момента е следната. Тези хора, които нямат налични PCR-и, са прехвърлени на автобус, който пътува към България. Ще бъдат прибрани в България. След направата на PCR ще осигуриме безплатно пътуване за тези пътници отново до дестинацията, до която е трябвало да стигнат. Като искам да подчертая дебело, нали, за да е ясно, че при тръгването на автобуса от България, посока Франция, такова изискване не е имало. Изискването е публикувано след като автобусът отпътувал от България и ги заварва на път вече в заварено положение. Тоест, има ли виновен в тази ситуация? Хората, които не са имали PCR тестове, обвиняват ли, например, вас, че не сте ги предупредили, че е възможно това, защото казвате, някой пък са имали PCR тестове, т.е. сте имали някаква информация? Няма как да искаме нещо в повече от пътниците, без това да е официална информация, публикувана на сайта на Външно министерство и подадена от ситуационния център. Проблема там вече е разрешен за тези конкретни сънародници наши, обезпечени с всичко необходимо, от което са имали нужда на място, след което вече пътуват в посока България, пак казвам, няма как да искаме нещо, което не трябва да го искаме към момента на отпътуване на автобуса. Тоест, не е имало такова изискване от страна на френските власти. Другите наши сънародници достигнали ли са крайната си точка? Да, те са продължили пътуването си след като тези, които нямат PCR тестове, са претоварени в автобус, който пътува в България. Не е ли имало възможност на границата да бъде направен такъв PCR тест, каквато възможност дават нашите власти, например? Ами, за това сме уведомили Външно министерство, съвместно с заместник-министъра Георг Георгиев и с ръководител на ситуационния център. Снощи докъсно разговаряхме, за да проверим дали може да бъде осигурена такава възможност, съответно и с консулството генералното в Мюнхен и в Париж. Нямаше такава възможност на територията на Германия и на Франция когато бяха там пътниците. Добре, благодаря ви, господин Атанасов, за това включване в деня започва. Това, което може да кажем, е просто когато ни се налага и ако ни се налага да пътуваме в следващите седмици, може да кажем, просто да проверяваме последната информация непосредствено при да тръгнем. Въпреки, че виждаме, че по време на път може да се случат някои изненади. Продължаваме нашия разговор с професор Илко Гетов, представител на България в Европейската агенция по лекарствата. Да поговорим за това. В момента има вече няколко ваксини на пазара. Говори се за руската тепърва и за китайската тепърва. Кога? Може би най-близо до стартирането на реалната процедура е ваксината на Johnson & Johnson. Или тя е по-известна като ваксината на Janssen. Тази ваксина, имаме големи надежди да се окаже еднодозова. Поне на този етап има така, ако мога да кажа, сериозни основания за това. По отношение на руската ваксина, производителя Гамалея вече е водил някакви предварителни разговори. Те се наричат научен съвет или научна съгласуване. Трябва обаче да завършат клиничните изпитвания, защото европейското законодателство е категорично, че всеки лекарствен продукт, за да стигне до разрешаване за употреба, трябва да има фаза 3
клинични проучвания и то, така, ако мога да кажа, поне едно завършено според стандартите на добрата клинична практика. По отношение на китайската няма все още интерес или не са водени някакви преговори. Има в, така, в списъка на ваксините доста продукти, които са в интереса на, на Европейската агенция и тя активно води дискусии с производителите с цел да ги подпомогне по-бързо да могат да стигнат до процеса на разрешаване за, за употреба, с цел да се задоволят потребностите и вече наистина всеки един от нас да може да си избира, макар че процеса с избирането, аз може би ако това не е в, също в разговора, в темата на разговора... Да, това е важно, кажете за избирането, значи, защото постоянно това се казва, че всеки ще може да си избере ваксина. Според мен това не са чушки и домати, за да може всеки да си избира. Ваксините са много специфичен лекарствен продукт. Всеки индивид, всеки гражданин би трябвало на базата с, на сериозна дискусия и обсъждане със своя общо практикуващ лекар или със своя лекар-специалист, който го лекува, ако има някакво хронично заболяване, на базата на информирано съгласие или запознатост в дълбочина с информацията, която е публична, публикувана е на сайта на Европейската агенция, на сайта на Българската, на Министерство на здравеопазването. Може би до края на деня днес или утре ще бъде публикувана и на български информацията за ваксината на AstraZeneca. Да решат с коя ваксина е най-добре да се имунизира съответният гражданин, защото едва ли ще стигнем до момента, в който аз ще мога да отида и ще кажа от рафта тази ваксина. Някак си не е логично пациента или гражданина да избере коя ваксина точно му харесва или не му харесва, защото тук не става въпрос за харесване. Те все още са безплатни, ваксините, да кажем. Но ако дойде момента, в който да се мнение. Купуват, да, кажете вашето мнение. Ако дойде обаче момента за купуването, какво тогава няма ли да можем ли пък да се избираме? Може би и цената ще ориентира. Значи в момента, в който започне да се плаща за тази имунизация, вече тук темата няма да бъде дайте да се вакцинираме или обяснете на хората, че ваксините са безопасни, а ще бъде има спекула, ваксините се крият и така нататък. Това е типично по-български, защото ние сме недоверчиви, ние винаги смятаме, че това, което е безплатно е нискокачествено, то е минало под масата. Самия факт, че нали, аз пак ще дам пример с държавата Израел. Нали, това, което правят евреите, винаги се случва и това, което планират. Нека бъдем по-отговорни. Това е моя призив. Да бъдем по-отговорни и наистина да търсим достоверната информация, защото негативизма и, как да кажа, отрицанието на всичко и социалните мрежи не би следвало да формират общественото мнение. Но на фона на информацията и разтревожените призиви чуваме от Световната здравна организация, че има богати страни, които се презапасяват с ваксини и може други пък да останат без такива. Аз за това ви питам, ще дойде ли момент изобщо да има избор или просто каквато ваксина има, такава ще бъде сложена? България в Европейския съюз, нейното участие в общата доставка и преразпределение на произведените количества е гарантирано. Въпросът е кога, защото вече видяхме има забавене. Има забавене, но това забавене е пак от, ако мога да кажа, от така прекалените обещания на производителите и неочакваното бързо достигане до разрешаване за употреба и съответно заявяване на по-големи количества. Много ми се ще да вярвам, че производителите, а вече имаме такива сигнали, компанията Sanofi, която е френска компания, предостави изцяло своя завод за биотехнологични продукти във Франкфурт на компанията Pfizer BioNTech, за да започне да се преустрои, да започне да произвежда огромни количества от тази ваксина. Според вас, с тези доставки до момента и с вакцинирането и темпа, с което то върви, кога ще достигнем онези заветни 70% вакцинирани? Според мен на есен. Моето очакване е на есен да достигнем. Сега, може би, с промяна на, така, на вакцинационния план, който е одобрен за държавата, трябва да се даде малко глътка въздух, да се
имунизират участниците в изборната администрация, т.е. в секционните и във всякакви други там, не знам как се казват, комисии. Да, защото те ще понесат първия удар на разхлабените сега мерки по време на изборите 4 април. Тогава тъй на като... време ли беше да разхлабваме мерки? Според мен не. Но това е мое лично мнение. Аз не мога да ангажирам никой с мнение. Благодаря ви за това мнение обаче в нашия ефир. И веднага се прехвърляме към брифинга, който дава Богдан Кирилов, изпълнителен директор на Изпълнителната агенция по лекарствата. Разбрахте малко по-рано, поредна пратка на ваксини пристигна в страната. Сега очакваме да разберем и повече подробности за това, както разбира се и други отговори. Днес получихме поредната доставка от ваксината на Pfizer-BioNTech, 17550 дози. Както миналата седмица ви информирахме, вече ще има доставки всяка седмица. Следващата седмица също се очаква подобно количество, 17550. Вече от третата седмица на февруари 23 000, след което 26 000 последната седмица на февруари. Или забавяне на ваксините на Модерна? Общо дозите за налагане на първата, за февруари имате предвид? За януари, тези, които са днесната, които пристигнаха, очакваме в януари 2000. С днешната, сега не мога да ви кажа точно колко са, но за февруари месец се очакват 83 000 дози. За март месец 104 000 дози от първата ваксина. По отношение... Забавяне на ваксините на Модерна. Извинявайте ми. Забавяне на ваксините, които трябва да пристигнат от Модерна. В събота получихме информация, че следващата доставка, която е планирана за седмицата, която започва от 8 февруари, ще бъде намалена с 2000 дози. Т.е. вместо 8000 дози, както бяхме получили първоначална информация, ще получим 6000 дози. Впоследствие в рамките на месеца ще бъде компенсирано. Но не знаем се още конкретна дата, дали ще бъде 9, 10 или 11, все още нямаме информация. Иначе по отношение на AstraZeneca, знаете, че Европейската комисия издаде разрешение за употреба. Очакваме да се публикува и продуктовата информация. Колегите от Агенцията по лекарствата извършиха одобрение на превода, само очакваме потвърждение от Европейската комисия и както и за първите две, продуктовата информация, кратка характеристика и листовка ще бъдат качени на сайта на Министерството и на Агенцията, като ще бъдат изпратени на всички медицински специалисти, така че да могат да се запознаят с продуктовата информация. По информация от производителя очакваме 48 000 дози първа доставка. Надяваме се да се спази първоначалната дата 7 февруари. Следващата е на 14 февруари от 75 000 и 136 000 е в края на месеца. 260 000 е общо за месец февруари. За следващите месеци все още нямаме информация. Миналата седмица си говорихме за руската ваксина. Казахте, че не е невъзможно тя да дойде в България. За сега имаме ли някакво развитие по тази? Продължават научните консултации, които се извършват от Европейската агенция по лекарствата. Все още нямаме информация за развитие, но това е първоначалният етап. След това ще стартира процедура Rolling Review, което е предварителен преглед на данните, както за всички останали ваксини. И ако се види, че отговарят на европейските изисквания, то ще може да подаде компанията и заявление за разрешаване за употреба. Ако е положително становището на Европейската агенция, Европейската комисия ще може да издаде разрешение за употреба. След което във всички европейски държави ще може да бъде използвана ваксината. Коя е тя, до колко време се очаква да бъде сключен договор? Все още нямаме конкретна дата от Европейската комисия. Компанията е Novavax, антигенна е ваксината, подобна на ваксината на Sanofi. Така че очакваме съвсем скоро да получим и по-конкретна информация. Благодаря.
Чухте какво каза Богдан Кирилов, изпълнителен директор на Изпълнителната агенция по лекарствата. Днес поредна практика от нови над 17 000 дози от ваксината срещу COVID-19 на BioNTech и Pfizer. Вчера друга такава доставка имаше на Moderna, така че продължават, разбира се, те в нашата страна, продължава да се изпълнява и вакцинационния план. Повече за това обаче е в новините по света и у нас. И сега още по темата, и то свързано по-скоро с мерките. От петък всички влизащи в страната трябва да представят отрицателен PCR тест, направен през последните 72 часа. Ако няма такъв документ, хората подлежат на 10-дневна задължителна карантина. Новото изискване доведе до отмяна на доста резервации на чуждестранни туристи към зимните ни курорти. В Банско още в първия уикенд са канцелирани около 25% от нощувките. Очаква се броят им да нарасне още. Каква е картината днес в курорта? Какви са очакванията на бранша? Антония Сукалинска ще ни каже. Добро утро, Антония! Христи, добро утро на теб и на нашите зрители. По данни на Сдружението на туристическия бизнес в Банско, тук почти няма хотел, който да не е засегнат от новото изискване за задължителен отрицателен PCR тест на всички влизащи в страната ни. За този уикенд данните сочат, че средно около 25% от направените резервации са отказани, като най-вече става въпрос за румънски, сръбски и украински туристи, които са се отказали от почивката си у нас. Ние се намираме в един от големите хотели в Банско, където разчитат предимно на туристи от съседни държави. Каква е картината тук, ще ни каже менеджерът на хотела, господин Бурхан Немутлу. Добро утро, господин Немутлу. Добро утро. Да, точно така. Наистина, ние сме приятно изненадани. Когато чухме, че ще се изискват отрицателен PCR тест за всички влизащи в България туристи или пък български граждани, бяхме много притеснени. Но слава Богу, румънските ни гости наизнадаха и повечето имаме, разбира се, спад, около 20%, но това не е катастрофално. Разбирате, 20-25% са съвсем нормалното, особено когато се намирате в една такава пандемия. Затова сме радостни, че румънските ни туристи продължават да идват. Хубавото е, че също така, знаете, може би не е само тая седмица, но те имат и една ваканция от 12 до 18. Се надяваме да останат в същата заетост при нас. А заетостта в хотела, господин Немутлу, каква е на този етап и можем ли да правим прогнози за до края на зимния сезон? Около 2 месеца остават или прогнози и наистина е много трудно да се прави? Да, както казахте, наистина ни остават около 2 месеца. Ние по принцип, когато даже говорихме нали, в началото, когато се подготвихме за този сезон и когато разговаряхме с нашия министър на туризма, госпожа Мариана Николова, си поставихме за цел 30%. Като цяло, януар завършваме в тези граници. За февруар, ако говорим, февруар очаквам да имаме около 5-6% повече, около 35-36. Но аз искам да, ако мога така да се изразя, имаме една молба. Аз ще говоря с нашия съюз, знаете, имаме тук съюз на нашата търговска дейност. Ако можем, това не е според мен дискриминация, да се изисква или, тъй като така иначе се изискват отрицателни PCR тестове, да се даде възможност на хората, които вече са вакцинирани, имат сертификат за вакцинация, да не се подлагат на този отрицателен PCR тест. Защо го казвам? Както казах, ти имаме още 2 месеца. Аз сега вече говоря и за март месец, а март месец при нас е особено най-силен за израелския пазар. Както знаете, там в Израел хората, повечето от населението вече са половината, 50% са вакцинирани, да можем да не им услужаваме, според мен, нали, придвижването, според мен да не се служава живота на тези туристи. Да, със сигурност ще бъде доста облегчено за израелските туристи, ако вакцинираната част от хората наистина могат да влязат у нас, когато могат да представят документ, че са вакцинирани, без да правят отрицателен PCR тест. Освен това, има ли запитвания от израелски туристи за месец март? Вече какви туристи очаквате и в следващите месеци? Да, аз искам да благодаря също така, да не говорим само за съседни държави и за нали, традиционните наши туристи, но искам сега да благодаря много и на нашите български туристи. Наистина подкрепиха месец декември и януари. Надявам се да продължи тая подкрепа и февруари и март месец. Що се отнася за за очакванията за март месец, че израелските ни туристи още от сега започнаха запитвания, но това са плахи запитвания, защото и те не знаят с какви мерки ще ги посрещнем нали, тук в България и очакват нали, по-ясни правила, може би и
За напред ще имаме повече туристи. И запитване, и резервации. А цените, господин Немотло, така как варират? Паднаха ли вече от началото на февруари? Отлични условия за ски. Можем да кажем всъщност, че има тук в Банско, има много сняг в планината, но така ще бъдат ли по-ниски и цените за нощувките в курорта? Това е един от най-така често задавани въпроси, но искам да уверя колеги и гости, и зрители на ВНТ, че в момента нашите цени, аз говоря сега за нашия хотел, са на нивата на 2017 година. Така че цените са много разумни, съотношението качество и цена. Сега при нас, мисля, че наистина можем така гордо да кажем, че са на много добро ниво. А ще паднат ли още? Какви са очаквания? Да, разбира се, че ще паднат. Знаете, че когато свърши сезона, идва летния сезон. Летния сезон винаги падат, така че аз мисля, че няма да е този проблем, който е винаги, когато се избира на дестинация, се гледа и цена. Аз мисля, че цената тук е разумна и няма да бъде приоритет цена, ще бъдат другите вече фактори, когато се избира на дестинация. Добре, благодаря ви много, господин Немотло, за това участие. Както разбрахме, около 20 до 25% са отказаните резервации за този уикенд. Наистина в Банско дойдоха много туристи. Очаква се лек спад след 7, но какъв ще бъде? Той предстои да разберем. Благодаря ти, Тони. И понеже сега ще видим как и при какви условия отварят от днес фитнесите, нека отново да погледнем към нашата анкета. Питахме ви, одобрявате ли разхлабването на мерките от днес. Нека да видим как е гласуването, поне до този час. 76 души са за, 34 не подкрепят. Продължавайте да гласувате до края на деня. Утре ще направим обобщение в предаването. Различни са и коментарите на тази тема. Христина Гъркова би го одобрила, но българина е неизпълнителен и прави всичко на инат. Ще превърне отново всичко на свободия, пише. Анелия Танасова, одобрявам, разбира се. Важно е каква е заболеваемостта в България, не в другите държави. Ако има строг контрол по границите, мисля, че може да живеем нормално. За контрол по границите вече стана дума. Само с PCR тестове вече се влиза и в нашата страна, иначе под 10-дневна карантина. И още мнение, Ивайло Стоянов. Да, нека мерките поетапно да се разслабват, но нека и властите имат и контрол над големите магазини. Показателно беше покрай Нова година, където му се изтърва края. Днес вече и моловете работят, така че наистина за властите има най-малко работа, за да следят за спазването на мерките. Костадин Атанасов, аз си мисля, че трябва да сме по-дисциплинирани, за да може да изискваме отваряне на затворените бизнеси. И Ивайло Боянов, някой да им даде логично обяснение каква е причината да затворят фитнесите и да ги третирате наравно с ресторантите. В фитнесите ходят само здрави хора, не всякакви хора. Прочетохме малко по-рано това мнение също с уточнението, че не е съвсем коректно. Отнес фитнесите отварят. Ще видим точно след секунди и при какви условия. Защото беше един от браншовете, които наистина все пак ще могат да си поемат въздух в тази ситуация. И още едно мнение, с което смятам да завършим поне за сега, Славина Иванова, не особено връщането на учениците, това е голяма грешка. Училищата са един от основните източници на зараза. Но знаете, че и децата в училищата и в детските градини бяха върнати при определени мерки и спазване на определен график. Така че и тук балансът, надяваме се, че е спазен и ще бъде спазен. Русица Бъчваро, разбира се, че одобрявам и така нататък. Да, виждате, мненията са горе-долу в посока на това, че трябва да се върви поетапно към разхлабване на мерките при спазването на определени, разбира се, и дисциплина, и дистанция, и контрол от здравните власти. Отнес отварят фитнесите в страната. Разбрахте вече това, но при какви мерки ще се случи и при какви условия ще могат хората да тренират. Ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро от един от столичните фитнеси. Както можете да видите, ние се намираме в кардиозалата, а хората тук са на метър разстояние. Така си тренират сутрешното кардио, така правят. Тук до мен е Мария Станчева, която е управител на този фитнес и от нея ще разберем какви мерки всъщност са взети. Здравейте! Мерките не са се променили от първото затваряне. Отново всеки клиент, когато влезе в залата, се дезинфекцират ръцете му, а след това му се премерва температурата. Никого не сме връщали все още с температура. Оттам нататък проверява се дали има кърпа. Кърпата е необходима да се постила върху уреда, за да не се допира гърба на човека с уреда. Ако няма кърпа в себе си, може да си вземе от нас.
Оттам нататък всички знаем, че е необходимо да се спазва дистанция. Навсякъде сме поставили обозначителни табели. Стараем се ние също да следим дали това се спазва. Залата е достатъчно просторна и голяма и мисля, че няма струпвания на групи и не се налага някой да излезе от фитнеса, за да може да се тренира нормално. Проветрява ли се достатъчно залата? Моля? Проветрява ли се достатъчно залата? Да, вентилацията е достатъчно професионална. Отварят се и прозорците, за да може въздуха да е чист, хората да нямат притеснения, че може да се заразят. Как преминаха тези два месеца за вас? Вие като управител, загубихте ли персонал? Как ви се отрази на бизнеса? Персонал загубихме още при първото затваряне, за съжаление. Много от хората се преориентираха и решиха да се занимават с друго, тъй като за втори път ни удари този път коронавируса. Не се знае дали ще има и трети път. Хората, разбира се, не могат да стоят без работа. Мерките, които държавата предлага, не са достатъчно работещи, за да си позволят да не работят два месеца и да могат да се издържат. Успяхте ли да се възползвате от помощите, които бяха дадени от мярката 60/40? Кандидатствали сме по всички програми. По много от тях парите страшно се бавят. По други изобщо все още не са дошли. Последната мярка, която я запазиме, поне сме кандидатствали още началото на декември. До днес, 1 февруари, все още не сме получили нищо. Ако ви затворят още веднъж, каква оценка бихте дали на това нещо? В смисъл, как ще продължите да работите? Аз не смятам, че фитнесите са такъв инкубатор на зараза, за какъвто непрекъснато ни мислят всички. Както виждате и вие в момента от това, което снимате, хората са на достатъчно голяма дистанция един от друг. Тук идват здрави хора. Никой, който не се чувства добре, няма да дойде в залата да тренира и допълнително да си отнема от енергията. Надявам се да няма следващо затваряне. Надявам се да преосмислят това, че фитнесите са инкубатор на зараза и да не се получава трето затваряне. Благодаря ви. Както разбрахте, вече са отворени фитнесите, а всеки, който иска, може да си направи една пълноценна тренировка от днес. Денят едва сега започва, така че да, това е една от възможностите. Знаем колко много хората чакаха и много хора чакаха тази новина, така че ще видим дали ще се върнат в фитнесите, за да тренират. Сега ще завършим с един репортаж. На 1 януари 2021 година България стана 34-тия член на Агенцията за ядрена енергия към Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Колко е важно това членство за България и как ще повлияе на енергийната ни политика, ще видите след малко. Генералният директор на агенцията, господин Уилям Магуд, още през ноември миналата година даде ексклузивно интервю за зрителите на БНТ. Днес ще ви покажем първата част. Този репортаж е част от проекта Европа – пътя напред, посветен на европейските политики, представени през погледа на журналистите на БНТ в различни актуални предавания. В януари 2021 година България стана 34-тия член на Агенцията за ядрена енергия към Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. С това нашата страна се присъединява и към нейната база данни и експертен капацитет. Агенцията за ядрена енергия се намира в Париж. Създадена е още през 1958 година с цел развитие на ядрената безопасност и ядрените технологии. Всички държави членки, заедно с стратегическите партньори като Китай и Индия, оперират почти 90% от инсталираните мощности в света. Генералният директор на агенцията Уилям Магуд даде ексклузивно интервю за зрителите на БНТ. То беше записано още през ноември миналата година. Агенцията за ядрена енергия е уникална с това, че събира държавите с най-задълбочен опит в ядрената енергетика. Нашата работа не е да обучаваме страните, които са начинаещи в ядрената индустрия.
а по-скоро как да се възползват от най-добрите експерти в света, за да могат да се справят с най-трудните и предизвикателни въпроси, свързани с безопасността. Като например ядрените отпадъци, научните знания, ядрените изследвания, развитието на технологиите, законодателството и политиката. Ние събираме най-добрите световни експерти, които имат опит да обхванат тези въпроси. Това е един успешен модел, който ние продължаваме вече 62 години. От много години се интересуваме от програмите на България. Установихме контакт. Започнахме посещения последните няколко години. Моята първа визита беше преди около година и половина. Бях много впечатлен от това, което видях, от дискусиите, които проведох с експертите. След обсъждане България даде индикации, че се интересува от членство. И преди около година, година и два месеца, изпрати писмо до Агенцията и Организацията за икономическо сътрудничество и развитие с желание да започне процедура по присъединяване. Това беше одобрено от нашия управляващ комитет. И както знаете, от януари 2021 година България официално е 34-тия член. Мисля, че това е най-доброто време, в което може да се присъедините към Агенцията за ядрена енергия. България, както и много други държави, има проблеми, с които се справя. Извеждане от експлоатация на големи ядрени съоръжения, проблеми с погребването на отпадъците, енергийно планиране – нещо много важно. Сега България, като част от Агенцията за ядрена енергия, би се възползвала от най-добрите експерти в света, които да подпомогнат нейните дейности, както и може да вземе участие във вътрешните разговори и анализите. А също така очакваме да чуем и гледната точка на България. Агенцията за ядрена енергия има много специфичен принос и експертиза с фокус върху въпросите, свързани с използването на ядрените технологии за граждански цели. Ние сме място, където се събират ядрените държави, за да се присъединят към общи изследователски проекти, да си сътрудничат и да решават общи проблеми. Сега България ще бъде част от тази динамика. България ще бъде на масата по време на такива разговори. В настоящето сме се фокусирали върху това да сме сигурни, че създаваме следващо поколение експерти в ядрената наука, технология и радиационна защита. С нетърпение очакваме да видим България на тези дискусии. Осигуряваме и възможности да приемем млади български учени и студенти, които да участват в наши програми. Те ще получат специализирано обучение и опит в изследователски проекти и инициативи, които ние предлагаме. Когато посетих България, забелязах професионалния подход към проблеми като извеждането от експлоатация. Посетихме ядрени съоръжения в процес на извеждане от експлоатация. Разгледах проекта, говорих с хората. Смятам, че опита по извеждане от експлоатация специално за водноводни реакторни технологии, каквито прилага България, би бил чудесно допълнение към технологичната база, която имаме ние. И би подпомогнал останалите държави да се справят с края на жизнения цикъл на своите ядрени съоръжения. Нашата роля се различава от тази на Европейския съюз. Ние сме асоциация на правителствата. Нашите членове си сътрудничат на много доброволен принцип. Ние не можем да им даваме напътствия, те не поемат никакви ангажименти по време на срещите. Това, което правят, е да се учат. По тази причина сме организация за обмен на информация. Също така сме организация за сътрудничество и изследвания. Това, което правим, е да предоставяме информация на държавите, за да са в състояние да вземат най-добрите решения. Тук се включват и някои от решенията на Европейската комисия. Много от нашите данни и анализи стигат до Европейския съюз, който ги използва в дебатите си относно развитието на енергетиката и това какво да прави с ядрените отпадъци. Европейския съюз разчита на експертните анализи, за да вземе най-добрите решения. Ние сме източника на много от анализите, използвани в целия свят, така че това е нашия най-голям принос. Много от нашите членове са и членове на Европейския съюз. По този начин има честен обмен между Европейския съюз, Организацията за икономическо сътрудничество и развитие и Агенцията за ядрена енергия.
Винаги очакваме с нетърпение разговорите с Европейската комисия. Това е много привилегирована позиция. Така че те знаят точно какво се случва. Напълно са ангажирани с нашите дейности и по този начин получават най-доброто експертно познание, за да подпомогнат решенията си. В настоящия момент ядрената енергия е най-големият източник на електричество в Европейския съюз. Около 28% от електрическата енергия в Европейския съюз е ядрена. Използва се в европейските държави от десетилетия. Реконструкцията след Втората световна война се базира на разходно-ефективен подход за снабдяване с електричество. Особено ако се върнем към 60-те и 70-те години, много от инсталациите за това са ядрени. Така че ядрената енергия е в основата на икономическото пространство на Европа и има успешна история. Така започна деня днес. А как ще продължи в ефира на БНТ, ще разберем сега от Мария и Стефан и какво са ни приготвили в 100% будни. Здравейте! Добро утро и от нас! Здравей, Хриси, не си ми пратила данните си от международния паспорт. Чакам след ги от петък. Малко, благодаря малко. Ти. Извинявай, че през ефира, но като не ги даваш време ти да ти напомня. Добре беше да начин. Се извините, нали, за да урежете тези лични неща през ефир. Добре. Сега, шегата на страна, обаче ние ще продължим с непознатият Кузман Шапкарев. Ще говорим наистина много така интересни да неща кажем, за него. Че той е роден точно на тази дата, през 1834 година. Виден дец, журналист. И в Охрид. И в Охрид също така. Роден фолклорист. Въобще една много интересна личност, за която ще си говорим с Маги Гигова. Да, Маги Гигова. Съм сигурен, че ще извади супер интересни неща за него. А освен това ще разкрием и какви са тайните на сувид готвенето, това ниското температурно готвене. Лавините в България отново ще се занимаем с това. Смятаме, че този въпрос наистина е много важен. Ще разберем и за това къде са най-лавиноопасните места в България. Дали също така има от древни астронавти, дали е мит или е реално. Ще говорим съвсем сериозно с доктор Влади Божилов и ще говорим и за семейната нова стратегическа игра, дело на двама актьори, Дръж се Земю. Да, точно така. И още много имаме. Разбира се, няма да имаме време да изборим абсолютно всичко, но то не е и нужно. Продължаваме, т.е. започваме след новините в 9 и продължаваме трите до 11. Трите имена на паспорта. Благодаря. Да, първо провери чартерите за Занзибар и тогава. Благодаря ви, уважаеми зрители, че бяхме заедно в изминалите 3 часа. Останете сега с новините Румен Йовчев. До утре, точно в 6.